Защо? Пита Шара. Полицаят се поти все по-обилно. Ние такова. Още не можем да кажем със сигурност. Свързано ли е с онова, което се случва по улиците? Пита Шара. Полицаят кима неохотно. А какво точно се случва там? Полицаят, изглежда, се колебае дали да им каже, после раменете му увисват, сякаш се кани да направи срамно признание. Има нещо в река Солда, казва накрая. Нещо голямо. И то убива хора. Грабва ги от бреговете. Малагеш прокарва ръка по челото си. О, морето да не дава! Излиза на брега и напада сградите, продължава полицаят. То е огромно. Не знаем какво е, но евакуираме крайречните квартали. А това включва и посолството. И това нещо се е появило сега, пита Шара. В рамките на последните няколко часа, полицаят кимва. Шара и Зигрут се споглеждат мълчаливо. Погледът на Шара казва «От склада». А Зигрут кимва сурово, без никакво съмнение. «Благодаря, че ни уведомихте, полицай», казва Шара. Протяга ръка и Зигрут и мята пълтото. «Ще напуснем посолството по най-бързия начин». «Къде е Несрев в момента?» «Заела е позиция на моста Солда. Дебне онова нещо», казва полицаят. «Но защо пита?» «Чудесно!» Шара си облича пълтото. «С радост ще се присъединим към него. Ниските зидове на моста Солда не предлагат заслон от студения вятър, затова почти всички са клекнали и надничат над парапета». На Шара и се иска да се е увила в кожи от глава до пети, а бутушите й да имат тройна подметка от гума. Колкото до Малагеш, тя не е спряла да псува, откакто са излезли от посолството, макар че през последните минути дори нейните псовни са започнали да зъзнат. Капитан Несрев седи, облегнал гръб на зидания парапет и приема рапорти и пратеници от своите офицери, които са заели позиции по улиците и в къщите край реката. Единствен Зигрут стърчи над парапета и оглежда широката заледена река. Коленичил е, но мразовитият вятър брули лицето му. Шара надниква над зида. Солда прилича на пъзел с грамадни дупки в леда, някои съвършени кръгове, други също толкова съвършени полумесеци. Две къщи на западния бряг са с напълно откъртени фасади. Парчета бял варовик лежат в калта като буци сирене. Там, пита Шара, там ли е нападнало? Да, казва Несрев. Станало е преди да ни уведомят. Цяло чудо е. Капитанът млъква стреснато, но Шара му махва да продължи. Имаме късмет, че не е атакувало моста. Да се надяваме, че мостът е прекалено голяма хапка за това нещо, каквото и да е то. Следващият мост е чак на 4 мили от тук. Колко са жертвите? Пита Малагеш. За сега знаем за 27 загинали или в неизвестност, отговаря Несрев. Грабнати от бреговете на реката, всмукани през леда или измъкнати от къщите им. Да му се не види. Мърмори Шара. Какво? Какво знаете за това чудо? Несрев се колебае, после бавно казва. Описват го като морско чудовище с много ръце. Кратко мълчание, докато Шара осмисля казаното. Несрев и офицерите му я наблюдават, чакат да видят реакцията й. Нещо като дракон, пита тя накрая. Несрев видимо е облегчен, че посланикът приема думите му сериозно. Не, по-скоро като морско животно, но исполинско. Шара кимва замислено. Многоръко морско създание. Това значително стеснява възможностите. Имате ли представа какво може да е това нещо? Пита Несрев. Част от една полуразрушена сграда се откъсва от основата си и пада в реката.
Имам няколко идеи, казва тя. Но, Хеме, да речем, че според мен става въпрос за нарушение на СРЕ. За пръв път опитният капитан Несреф изглежда искрено шокиран. Казвате, че това нещо е божествено. Най-вероятно. Не всичко божествено е било добро и ползотворно. И какво ще направите? Пита един от лейтенантите на Несреф. Ще му напишете глоба? Зигрут изсумтява. Шара се надига. Виждаш ли го? Виждам. Той накланя глава и примижава. Нещо. Всички надникват над парапета. На стотина метра южно от тях, бледа жълтеникава светлина се плъзга под дебелия лед към източния бряг. Михаил и Орност са там, казва с тревога Несреф. Точно зад стената на брега, жълтата светлинка спира. После над реката долита звук от хрущене и пукане. Шара гледа с изумление как върху леда се появява широка окръжност, сякаш нещо под водата внимателно изрязва кръг. Виктор, обръща се Несреф към един от лейтенантите си. Иди там и кажи на онези двамата да се махат. Веднага. Офицерът хуква. Леденият кръг бавно потъва. Доста сръчно създание, мисли си Шара. Жълтата светлина се придвижва бавно към центъра на дупката. Несреф избухва в дълга серия от цветисти псовни. Нещо много малко и тънко се подава от дупката в леда и прави предпазлив кръг, сякаш души въздуха. След това множество тънки неща, пипала, се появяват по краищата на отвора. Жълтата светлина потъва. Готви се, осъзнава Шара. Готви се за скок. А после той изскача от дупката, парчета лед литват като снаряди. Движението е толкова стремително и мощно, че водни пръски стигат чак до тях, на моста, въпреки разстоянието. Несреф и офицерите му започват да крещят. Малагеш затиска устата си с длан. Шара и Зигрут, свикнали с подобни ужаси, само гледат безмълвно. Не е точно медуза, не е точно сепия, нито гигантска скарида, а 10-метрова комбинация от трите, полупрозрачно същество, с дълъг гръб, с черна коруба и нещо като глава, почти изцяло скрита от грозд размятани пипала, достатъчно дълги да стигнат до брега на реката, вдигнати за удар като копията на рота пиконосци. Две фигурки се раздвижват на брега и хукват с писъци. Едната е твърде бавна, очевидно. Пипало се стрелва към нея, удря я като към шик и фигурката се завърта около себе си. Боговете да не дават. Не, шепне Несреф. Ала друг офицер дотичва с запалена факла и я хвърля към атакуващите пипала. Създанието реагира с кратко колебание, точно колкото офицерите да се отдалечат на безопасно разстояние. Съществото изпълзява нагоре по брега и надава след тях крясък, който странно напомня на птичи. Пипалата му претърсват брега на реката, увиват се около камъни и ги мятат по изтеглящите се офицери. Нито един не ги оцелва. Повечето се стоварват върху покрива и стените на една малка къща. Съществото надава още два пъти птичия си крясък, преди да се хлъзне назад към отвора в леда и да потъне. Богове, възкликва Несреф. Богове, какво е това нещо? Шара кимва, доволна, че се е оказала права в догадката си. Мисля, че знам какво е. Забърсва с шала си стъклата на очилата. Онзи, който дебне в тъмни места, спомня си Шара, повлича недостойните и ги поглъща. Според мен, капитан Несреф, ние току-що видяхме с очите си пословичния орав. Кратко мълчание. Орав? Пита един офицер. Орав наказващия. Несреф му махва трескаво, посяга му почти, сякаш да каже. А бе ти даваш ли си сметка, кой те чува? Спокойно, капитане, казва Шара.
Напълно нормално е да сте чували за него. Да, световните регулации забраняват да го признавате на глас, но настоящата ситуация е извънредна, да речем. Мислех, че Ораф е герой от детска приказка, казва Унило друг офицер. О, не! Шара клати глава. Колкан често пращал демони, така наречените фамилиари или други божествени създания да му вършат работата. Сред тях Ораф бил най-лошият и най-опасният, както и личният му фаворит изглежда. Гледа как жълтото око се върти под леда, тук към единия бряг, тук към другия, вероятно в търсене на грешници. А за Ораф, мисли Шара, кажи речи всички са такива. Създание на дълбините, в чийто търбух душите на прокълнатите треперят под страшния му взор. И какво, по дяволите, прави тази гадина в моя град и защо убива невинни хора? Повишава глас Несрев. Не съм сигурна, лъже Шара. Спомня си нещо, което е чела в Галадеш, че след внезапното изчезване на Колкан Ораф полудял. Юков се видял принуден да го залови, примамил го в стомна с дестилирани човешки грехове и го затворил там. И ако всичко това е вярно, мисли си, стомната е можела да се озове само на едно място, проклина се мълчаливо, задето се е спънала в онази жица. Кой знае какво друго съм пуснала на свобода? И какво можем да направим срещу такова нещо? Пита Малагеш. Ами, казва Шара, някои низши божествени създания могат да бъдат убити с конвенционални средства. Те имат известна самостоятелност на действията, което пък ги прави уязвими. Така де, помислете си за голямата чистка. Тя е била осъществена с помощта на ножове, копия и брадви. Офицерите изглеждат смутени, не са свикнали такива забранени теми да се обсъждат на глас. Някои са не просто смутени, а скандализирани и гневни. По-добре, че Шара не е допуснала грешката да спомене за собствения си опит в това отношение. Последният е само от преди няколко часа. Не ми харесва идеята, казва Несрев, да излагам на риск хората си, като им наредя да стрелят по това нещо в леда. Стрелите и без това не могат да пробият леда, казва Малагеш. Да изчакаме ледът да се стопи, предлага Несрев. Или пък да запалим огньове върху него и като се стопи, тогава да решим какво ще правим. И какво ще направите? Пита Малагеш. Ще го нападнете с лодки, с копия, все едно е кит. Несрев се колебае и поглежда към офицерите си. Те изобщо не изглеждат ентусиазирани. Зигрут издава друг от тихите си звуци, сякаш преценява нещо на ум. После казва: аз мога да го убия. Тишина. Всички бавно се обръщат към него. Шара го поглежда с тревога. Сигурен ли си, че искаш да тръгнеш по този път? Но изражението на Зигрут е неразгадаемо. Какво? Казва Малагеш. Как? То е. Зигрут изкривява лице в спечената гримаса, която прави всеки път, когато се мъчи да преведе някакъв дрейлингски израз, водно нещо, довършва накрая. А аз съм убивал много водни неща. Но такова... Вие сериозно ли? Пита Несрев. Убивал съм, повтаря Зигрут, много водни неща. Това ще е различно. Гледа съсредоточено как Ораф понечва да изреже нова дупка в леда, преди да се откаже. Но не чак толкова различно. Какво точно ще искате от моите хора? Пита Несрев. Не мисля. Зигрут се почесва замислено по брадичката. Не мисля, че твоите хора ще ми трябват. Ти сериозно ли твърдиш, че можеш сам, без чужда помощ, да убиеш божествена ужасия като онова там? Пита Малагеш. Зигрут се замисля, после кимва. Да, обстоятелствата са благоприятни. Реката не е голяма.
Солда е широка почти една миля, казва Несрев. Но не е море, казва Зигрут. Нито океан, с каквито съм свикнал аз, а и е покрита с лед. Свива рамене. Напълно е възможно. Да, чудовището вече уби почти 30 души тази нощ. Сър, казва Несрев. Лесно ще убие и вас. Може би. Но, ако стане така, Зигрут вдига отново рамене. Значи ще умра. Несрев и другите офицери го зяпват невярващо. Шара се изкашля тихо и казва: преди да продължим този разговор, първо бих искала да попитам капитан Несрев дали одобрява. Защо ви интересува моето мнение, по дяволите? Пита Несрев. Вашият човек е решил да си сложи главата на дръвника, така че вие решавате. Да, така е, но въпреки световните регулации, онова нещо под леда все пак е свещено за голяма част от континента, казва Шара. То е създание от легендите, на които се основава вашата култура. То е част от наследството ви. Ако искате да ви го убием, да убием, на практика, една жива легенда, то ние държим да получим изричното ви разрешение в този смисъл. Несрев се вкисва. Тоест, искате да си вържете гащите. Може би, но Ораф е неразделна част от немалко ваши легенди. Ние, от своя страна, сме чужденци. Някои континентали биха сметнали, че убийството на Ораф е равносилно на светотатство, че като го убиваме, ние унищожаваме безценно произведение на изкуството. Даде, казва Малагеш. Само дето в конкретния случай произведението на изкуството изкача от реката и убива хора. Шара кимва. Така е. Несрев се начумерва. Докато си блъска главата над неприятната дилема, трима полицаи се появяват задъхани и залитащи на моста. Единият е Виктор, когато капитанът е пратил да извика Михаил и Орност, преди чудовището да ги е докопало. Другите двама, изглежда, са въпросните Михаил и Орност. Единият стиска дясната си ръка над лакътя, ръката му е цялата в кръв. Михаил е ранен, казва Виктор. Уловило го е за ръката й и е отхапало няколко пръста. Несрев мълчи. Обръща глава да погледне към меката светлинка под леда. После казва: вие двамата връщайте се в управлението. Михаил да иде в болницата. Обръща се към Зигрут. Какво ви трябва? Зигрут поглежда към реката и казва замислено: ще ми трябват 70 метра дебело здраво въже, три дължини моряшко въже от по 30 метра, фенер, две алебарди, три яки харпуна и няколко галона мас. Няколко галона какво? Възкликва Малагеш. Мас, повтаря Зигрут. Най-добре китова, ако имате. Иначе свинска, ако нямате. Или лой. Малагеш поглежда Шара, която свива рамене, сякаш да каже: и аз нямам представа какво е намислил. Зигрут поглажда брадата си. Ще искам и да напалите хубав огън за след това. Защото, за да свърша тая работа, най-вероятно ще трябва да съм гол. Ленено семе, казва Шара и ръси семето в казана с топла телешка лой. Дяволска трева, сплетена с 6 възела. И кедрова смола. Поглежда назад към количката с съставки, която са и докарали от посолството. От към реката отекват писъци, за пореден път. Шара не им обръща внимание. Сол и сребро. Това може да се окаже по-трудно. Пуска малка сребърна лъжичка в торба с морска сол и разтръсква силно торбата. Но да се надяваме, че ще свърши работа. Изсипва торбата в казана. Питрия наблюдава, едновременно умаен и възмутен. Наистина ли вярвате, че това ще има някакъв ефект? Надявам се, казва Шара.
Загребва шепан и шесте от стрелен корен и го прибавя към сместа. Всеки от божествените фамилиари е имал непоносимост към определени елементи. Както обикновено, можем само да гадаем дали тази непоносимост е била съзнателно заложена от божествата, един вид реверанс към смъртните им последователи, начин те да се защитят срещу създанията на своите божества, или е била случайен страничен ефект, който божествата не са могли да предвидят. Така или иначе, божествените създания са реагирали бурно на тези елементи. Всяко съприкосновение с тях причинявало задушаване, парещ обрив, парализа и дори смърт. Нещо като алергия? Пита Питри. Шара застива, осъзнала, че Питри току-що е казал нещо, което сейпурските историци от години се опитват да формулират. Да, точно това всъщност. И Ораф е алергичен към всичко това. Нямам представа. Това са елементи, за които се знае, че често са отблъсквали божествени създания. Надявам се, казва тя и пуска в казана щипка пелин, че ще се окаже чувствителен към някой от тях. Стрелям на посоки, но пък стрелите ми са много. Зигрут и офицерите на Несрев са почти готови. Успели са да преметнат дебелото въже около моста и да го вържат здраво. Вижда се как морякът в Зигрут излиза на повърхността. Той връзва възли за секунди, премята на раменете си тежки намотки въже, катери се по моста като котка. Премята трите дължини моряшко въже през парапета и те падат с трясък на леда долу. Зигрут спуска и останалата дължина от дебелото въже, близо 30 на метра. За сега Ораф остава в неведение за действията им, тормози доковете на миля надолу по течението на реката и издирва всеки, който е пропуснал или пренебрегнал заповедта за евакуация. Зигрут отива при оръжията, които чакат, увити в намаслен брезент. Взема един харпун, чийто назъбен връх е дебел колкото ръката на Шара. В задния му край има халка, предназначена за много дебело въже. За каква чудовищна риба, мисли си Шара, е предназначен този харпун. Зигрут пробва еластичността на харпуна, кимва доволно, после кляка и прокарва пръст по острието на алебардата. Добро желязо. Майсторска изработка. И си до край убеден, пита Шара, че планът ти е разумен. Правили сме такива неща и преди, казва той. Защо сега да е по-различно? Това сега изобщо не е като онова с мховостта. Онова, изсумтява презрително Зигрут, беше детска игра. Добре де, но не е и като онова с дурновата фаханащан, казва Шара. Не е някое нещастно. Някое обикновено дяволче или таласъм, които да убиеш на бърза ръка. Сега ще кажеш, че не е и като онова с дракона. Драконът беше малък, казва Шара. Разперва ръце да покаже. Освен това, дракончето накрая го убих аз. След като аз свърших цялата работа, изсумтява Зигрут. Отношението ти е несериозно. Колкото и забавни да са нашите подвизи, това, тя сочи с пръст към реката, е най-истинското и могъщо проявление на божественото, което светът е виждал от десетилетия. Той свива рамене. Както вече казах, то е водно нещо. Всъщността си всички водни неща са еднакви. Без значение кой ги е направил или откъде са дошли. И наистина си толкова сигурен в себе си, че искаш да го направиш съвсем сам. Колкото повече време си в морето, обяснява той, толкова повече научаваш. А колкото повече научаваш, толкова повече разбираш, че помощта и съдействието са досадни и опасни дори. Съблича палтото, ризата и панталона си. Отдолу носи дълго бельо, впито и старомодно. Целият е в релефни мускули, плещите, гърбът и вратът му са огромни,
Но въпреки тези впечатляващи размери в Зигрут има нещо стройно, вълче почти прилича на животно, което гори много повече енергия в преследване на плячката си, отколкото получава от изяждането й. В крайна сметка, сблъсъкът със смъртта е занимание самотно. Понякога, кълна се, че понякога ми идва до гуша от тъпите ти пози, казва Шара. Зигрут вдига глава да я погледне, смутен и даже стреснат до някъде. Сигурно си мислиш, че лаконичните ти нелепици са добродетел, продължава Шара, но за мен не са, нито за мен, нито за никой, който цени живота ти. Нищо, че самият ти не даваш пукната пара. Взира се в него, без да крие страха си. Не те моля да правиш това. Разбираш ли? Никога не бих поискала от теб да направиш това. Знам, казва той. Тогава защо? Той се замисля. Защо? Повтаря въпроса си Шара. Защото само това мога, казва той и свива рамене. И го мога добре. Мога да спася живота на много хора тази нощ, а ще рискувам единствено своя. Шара мълчи. Ще ме благословиш ли, Шара Комейт? Аз благослови и не раздавам, казва тя. Но приемам решението ти, макар то да не ми харесва. Той кимва, казва добре и сваля фланелката си. Шара и преди го е виждала гол до кръста, и не само, но всеки път сърцето й се свива при вида на безбройните ужасни белези, които се къдрят по гърба и ръцете му. Белези от жигосване, от бой с бич, от порязвания, наръгвания. Ала знае, че най-страшното нараняване се крие под ръкавицата на дясната му ръка. Зигрут посяга да свали и останалата част от бельото си. Не мисля, казва Шара, че е крайно наложително да събличаш всичките си дре. Да бе, казва Зигрут и събува дългите си долни гащи без капка смущение. Шара въздъхва. Несрев и неговите офицери, всичките мрачни и солидни баликовци, зяпват при тази небрежна проява на откровена голота. Малагеш се хили хищнически и казва: от време на време се случва да си харесвам работата. Зигрут вече е съвсем гол, ако не се броят бутушите, канията за ножа му, която в момента е стегната около дясното бедро, ръкавицата, която носи на дясната си ръка, и златната гривна, която носи на лявата. Бръква в казана с топлата лой и загребва шепа. Вдига високо вежда при вида на пелина и другите съставки. За страховка, обяснява Шара. Вдига рамене и започва да се маже по раменете, гърдите, ръцете и бедрата. Ако имаш нужда от помощ с мазането, само кажи, подхвърля Малагеш. Шара я стрелва с отровен поглед, на което Малагеш реагира с широка усмивка. Лицето и косата си Зигрут намазва последни. Когато е готов, прилича на нещо праисторическо, на мръсно и диво същество от зората на човечеството. Май съм готов, казва и поглежда към Несрев. Ако се стигне до там, гледай да държите онова нещо около моста. Не знам доколко ще ни е по силите, казва Несрев. Но ще се опитаме. Само това искам от вас, казва Зигрут. Искам онова нещо да се занимава с мен. С мен, ясно. Несрев кимва. Добре. Зигрут поглежда наляво и надясно по моста, сякаш не е съвсем сигурен, че конструкцията ще издържи. После взима оръжията и тръгва към брега. Малагеш му подава фенер и казва: късмет, войнико. Зигрут взема фенера и кимва разсеяно, сякаш го е поздравил познат по време на разходка из парка. Спира до Шара, сваля златната гривна от лявата си ръка и я дава. Ще я пазя, казва тя. Знам, ако все пак умра тази нощ. Казва той и млъква разколебано, зареел поглед към ледената ширна Солда. Семейството ми? Били,
Знаеш, че винаги бих направила необходимото за твоето семейство, казва Шара. Да, но ще им разкажеш ли за мен, кой съм бил, само ако преценя, че е безопасно. Той кимва, благодари и се спуска към брега. Шара повишава глас след него. Слушай, Зигрут. Ако се стигне до това, възможно е Орав да не те убие. Той поглежда назад. Твърде възможно е хората, които е погълнал тази вечер, да не са мъртви. В известен смисъл може и да са по-зле. Според колкаща в търбуха на Орав погълнатите са живи, но търпят страшно наказание, измъчва ги болка, срам, съжаление. Под неговия поглед надеждата умира. И как така те гледа, щом си в корема му? Пита Зигрут. Орав е създание с вълшебно естество. Представи си търбуха му като особен витат. И единственото спасение е да те благослови Колкан. Ти можеш ли да ми дадеш тази благословия? След изчезването на Колкан, никой не е получавал тази благословия вече близо 300 години. Тогава какво имаш предвид? Че ако потръгне зле и прецениш, че Орав всеки миг ще те погълне, че е необратимо. Тя свежда поглед към канията, стегната за бедрото му. Може би ще е за предпочитане сам да решиш нещата. Той кимва бавно. После и благодари отново и добавя. Може би ще е добре да слезеш от моста, между другото. Защо? Защото никога не се знае как ще се обърне един хубав бой. Бутушите на Зигрут потропват кухо при всяка негова стъпка върху леда. За опитното му ухо този звук е красноречив. Ледът е дебел 60 сантиметра. Добър лед, мисли си той, за шейни и коне. Върви по заледената река. Вятърът хапе и брули ушите му. Хиляди ледени люспици са полепнали в мазнината по ръцете и краката му като инкрустация с скъпоценни камъчета и скоро той се превръща в леден човек, който крачи по широко сивкаво бяло поле и събира в себе си слабата лунна светлина. Това му напомня друг подобен случай, язди по леда, шейната стърже зад него, тропот на конски копита. Поглежда през рамо и вижда Хилд и дъщерите им, сгушени под купчи на кожи в шейната, смеят се и пищят. Не искам да мисля за тези неща, примигва и фокусира погледа си върху въжетата, които висят от моста. Светлините на Баликов му се струват изгубени в далечината, сякаш гигантският метрополис е малко курортно градче на далечен бряг. Колко пъти е виждал такива гледки в моряшките си дни? Десетки? Стотици? Спомня си гигантските канари на дрейлингските брегове и мъждукащите светлинки сред малките колиби, плъзнали в ниското. Спомня си какво е да се събудиш от крясъците на скалните птици, които кръжат около върховете. Не искам да мисля за тези неща, повтаря си той. Ала спомените се надигат болезнено, като забрал трън, който тялото ти изкарва навън. Смехът на водата. Облачните дни. Огньовете, напалени по заскрежените плажове. Помни последното си плаване. Млад мъж, който се връща от дома и няма търпение да види семейството си. Ала когато хвърлят котва на дрейлингския бряг, заварват селата в паника. Кралят. Убили са краля и всичките му синове. Палят къщите. Палят града. Какво да правим? Помни ужаса, с който го е изпълнила онази новина. Тогава не проумява, не може да разбере как е могло да се случи. Без значение колко пъти задава въпроса. Всичките му синове? Сигурни ли сте? Отговорът винаги е еднакъв. Династията Харквалд вече я няма. Всички крале са мъртви, а ние сме изгубени. Ледът пука под краката на Зигрут. Светът е страхливец, мисли си той. Светът не се променя в лицето ти. Не, той чака да му обърнеш гръб и тогава ти скача.
Зигрут върви по замръзналата солда. Мазнината по тялото му се е втвърдила, млечно бяла и напукана. Зигрут прилича на великан, излязъл от свещоливница. Върви към дебелото въже, което виси от средата на моста. Мостът му се е сторил тесен преди, някакви си десетина метра ширина, но сега, погледнат отдолу, прилича на изполински черен кокъл, извит на дъга в небето. Казва си, че мостът ще издържи. Ако го направи както трябва, мостът ще издържи. Чува плясък на вода. Поглежда надясно под сенките на моста и вижда съвършен кръг, изрязан в леда. Нещо дървено се клатушка, уловено в капана на дупката. Барачка, вероятно, с все обитателите й. Стига до провисналото дебело въже. Прави в края му клуб, после използва моряшки възел да стегне примката. Възелът му е познат до болка. Ръцете му огъват, промушват и затягат въжето сами. Връзва възела и си спомня. Спомня си как тича към дома си, след като е чул новината за нападението. Спомня си как го намира изгорял и празен нивите си, опожерени и посипани със сол. Спомня си как изравя крехките бели кости от влажната пепел на изгорялата спалня. Спомня си как изкопава гробовете в двора. Купчината обгорели кости, смесени, слипсващи елементи, объркана човешка мозайка. Невъзможно му е да разпознае в тях съпругата и дъщерите си. Но разделя някак костите, погребва ги и плаче. Стига! Достатъчно! Зигрут навързва и останалите въжета към клупа, после стяга краищата им към харпуните. Забива харпуните в леда, в редица през 15-тина метра. Поставя фенера пред централния харпун и с върха на алебардата изрязва в леда 4 дълбоки и дълги радиални черти, които се срещат в точка току пред фенера. В готов вид произведението му прилича на гигантска звезда. После сяда върху пресечната точка, с гол задник върху леда, слага алебардата напряко на коленете си и чака. Патица надава скръбен крясък. Писъци от към източния бряг. Вятърът вие. Той се старае да се съсредоточи, но спомените са безмилостни. Спомня си как е чул, че се създава нова нация, наречена Дрейлингски републики, но както името, така и гръмкото название «нация» са нелепи. Въпросните републики са обикновени пиратски държавици, проядени от корупция и алчност. Зигрут, съсипан от мъка и ярост, предпочита да се бие като мнозина други. И пак като мнозина други се проваля, заловен е и хвърлен в Слондхайм, скалния затвор, който е по-лош и от смъртта, така казват хората. И го казват справо. Зигрут не е сигурен колко години е прекарал сам в малката килия, преживявайки с рядка овесена каша, безумен в мрака. Отчасти вината си е негова. Всеки път, когато го извадят от карцера, той налита да убива и често успява. Накрая решават, че няма право на повече шансове, че ще живее в мрак до смъртта си. Ала един ден прозорчето във вратата на килията се отваря и Зигрут вижда лице, каквото не е виждал досега. Женско лице с тъмна кожа и дълъг нос, с черни очи и тъмни устни и стъкло на лицето, по едно малко стъклено кръгче пред всяко око. Ала тези безсъдържателни мисли се изпаряват в миг, когато лицето казва: съпругата и децата ти са живи и здрави. Издирих ги. Ще се върна утре, ако искаш да говорим. Прозорчето се затваря с трясък. Стъпките затихват и се стапят. Така Зигрут е видял за пръв път шара комейт. Колко години са минали от тогава? 10? 11? Няма значение. Тези нови години не значат нищо за него. Зигрут примигва с едното си око. Клепачът лепне от лойта. Мисли за децата, които са пораснали далече от него, за младата жена, която някога му е била съпруга.
Пита се дали има нов съпруг, а децата му – нов баща. Поглежда към ръцете си, покрити с белези, лъщящи от мазнината. Ръце, които не разпознава като свои. Мека жълта светлинка примигва под леда в далечината. Зигрут разтърква длани да отстрани мазнината, пробва захвата си върху дръжката на алебардата. Точно така трябва да бъде, мисли си. Студ, мрак и очакване на смъртта, така че чака. Жълтата светлинка се приближава, движенията й са плавни и грациозни. Нещо потропва по леда, като слепец с бастунче, мисли си Зигрут. Вслушва се във вибрациите, осъзнава той, за да прецени какво има над повърхността. Ледът под Зигрут припуква. Жълтата светлина е само на 6-7 метра от него. Самата светлина е широка 30 сантиметра. Като окото на гигантска сепия, мисли си той и си спомня как много, много отдавна е ял око на сепия, задушено в рибен бульон. А онази сепия здравата ни озори, преди да се предаде. Не вижда през леда, но чува как нещо потропва тихо по него на 5 метра, може и по-малко. Поглежда и вижда окръжност, която се затваря около него. Вижда също, че правилно е преценил размерите на създанието. Окръжността пресича четирите линии, които е издълбал в леда, а самият той седи в центъра на голяма бяла торта, разрязана на 8 равни парчета. Изправя се бавно. Ледът стене под тежестта му, отслабен от разрезите. Зигрут взема харпуна и застава в центъра на кръга. Нещо тъмно се гърчи под него. Жълтата светлина се насочва към краката му. Чудя се, мисли си Зигрут, дали ще разбера какво си на вкус. Харпунът е в дясната му ръка, вдигнат за удар. Той си поема дълбоко дъх. После, доста преди съществото да е довършило окръжността си, Зигрут вдига алебардата в лявата си ръка и я забива с все сила надолу. Отслабеният лед се пропуква и Зигрут пропада в ледената вода. Орав, така го е нарекла Шара, отстъпва, изненадан от натрапника. Зигрут е миниатюрен в сравнение с исполинското му туловище, като връбче, литнало срещу буреносен облак. Зигрут вижда безброй размахани крайници, гигантско жълто око, прошарено с черни капиляри, под него уста, широка 2 метра. Но тя все още не е отворена. Замахва с харпуна. Назъбеното острие потъва дълбоко в черната плът на Орав, само на сантиметри от окото. Устата на Орав се отваря рязко, но повече от болка, отколкото за нападение. Окото се завърта да фокусира Зигрут, който замахва с алебардата и оцелва устата. Лъскави зъби литват във водата като фойерверки. Орав се гърчи от болка и гняв. Пипалата му се стрелват напред, увиват се около краката на Зигрут, но дебелият слой мазнина им пречи да се захванат. А има и друго. Пипалата се дръпват рязко назад като опарени. Зигрут вижда как мехури покриват черната кожа там, където се е допряла до него. Ако Шара разбере, че номерът ти е сработил, мисли си Зигрут, ще ми отрови живота с надувките си. Водата около него ври. Зигрут усеща как ново пипало се опитва да улови глезена му, но и то, като другите, се изхлузва. Орав насочва цялото си внимание към Зигрут, безчетните му крайници се прегрупират трескаво за атака. Излизай, веднага, мисли си той, посяга с лявата си ръка, напипва въжето, подръпва го за проба, то държи здраво и се издърпва нагоре, към леда. Тялото му е в шок от температурната разлика, но Зигрут стиска зъби и хуква към харпуна отдясно. Чува как ледът зад него се чупи, поглежда през рамо. Орав се мъчи да скъса въжето, троши леда около него, но поне за сега въжето удържа. Вбесено, създанието изкача над повърхността,
Стотиците крайници издърпват напред боцестата му глава. Едно пипало се стрелва напред и хваща лявата ръка на Зигрут. Нокътят пробива дупка в кожата на бицепса му. Зигрут полита напред за миг, после усеща, че го влачат назад. Запъва крака да устои. Пипалото не го пуска, макар черната кожа да съска като сланина в нагорещен тиган около мястото на допира. Ораф ръмжи от болка и гняв, дъвче леда, дроби го на парчета, сякаш да каже: «Не, не, няма да те пусна». Зигрут посича пипалото с алебардата веднъж, втори път. Това се оказва достатъчно то да отслаби хватката и с тихо изпукване Зигрут се изхлузва. Слава на морето, мисли си, докато тича за кравите с тяхната лойчица. «Стреляйте!» крещи Несреф от моста горе. «Стреляйте по проклетото нещо!» Стрели пронизват въздуха, забиват се в леда. Няколко се забиват в дебелата кожа на Ораф. Той врещи и се мята, изпъва до скъсване въжето и то вибрира като струна на китара. Зигрут стига до втория харпун, но Ораф е насочил вниманието си към хората на моста. Пипалата му се издигат като гнездо кобри и удрят по моста над него. Хор от крясъци, две тела литват във въздуха и падат от другата страна на моста. «Моля те, нека не е шара», мисли си Зигрут. Едно от пипалата се прибира, уловило гърчещ се полицай и набутва нещастника в зейналата паст. Гигантска пукнатина плъзва в леда под натиска на разгорялата се битка. «Това не влиза в плана ми», мисли си Зигрут. Хуква напред, стиснал алебардата под едната си мишница и хвърля втория харпун. Едва не пропуска, защото Ораф се мята неистово, изпънал до край въжето, но харпунът все пак се забива дълбоко в гърба му. Чудовището надава нов вой и се обръща рязко. Жълтото му око намира Зигрут. Той зърва за част от мига дебело пипало, което се носи стремително към него като дънер по река. После светът избухва в безброй искри и той полита по леда. Би трябвало да последва нова атака, но атака няма. Зигрут надига глава и вижда, че Ораф се е оплел във въжетата, само че моряшкото въже, което Зигрут е хвърлил с първия харпун, междувременно се е скъсало, което превръща въжения капан само във временна пречка. Зигрут ръмжи, тръска глава, вслушва се в тялото си. Крайниците му са в работен режим, макар и не в най-добрата си форма. Алебардата се е хлъзнала заедно с него, но дръжката й е счупена, което превръща оръжието в обикновена брадва. Зигрут взема скъсената алебарда и тръгва към третия и последен харпун. «Нека се оплете още», мисли си. «Нека се изтощи, а после го пребий до смърт». Сечи дробовете му, докато не се удави в собствената си кръв. Откъм моста Солда политат камъни. Освен ако чудовището не събори моста. Ораф нанася по моста нова серия удари. Още камънак пада във водата. Само ако Несреф не бе дал заповед за стрелба. Само ако Ораф бе останал съсредоточен единствено върху него. Ето за това мразя да ми помагат. В агонията си Ораф е разбил леда под моста на парченца. Парчето с последния харпун на Зигрут подскача във водата като поплавък. Зигрут въздъхва и се гмурва, студът е като чук по главата, доплува до парчето лед, измъква харпуна и издърпва въжето, докато не стига до по-стабилен леден участък. Крайниците му са безчувствени, ръцете и стъпалата му не дават признаци на живот. Ораф се дърпа оплетен във въжетата, отваря уста за крясък. Без излишно колебание Зигрут мята харпуна и той се забива в непцето на чудовището. Ораф вие от болка, гърчи се, драпа да се измъкне от въжетата и открива мекия си черен желеподобен корем. Сега Зигрут хуква напред с алебардата, навежда се под едно пипало, хлъзва се по леда,
Изправя се. Вече е от вътрешната страна на пипалата. Започва да сече безмилостно търбуха на чудовището. Ораф реве, пищи, бори се. Черна кръв залива зигрут. Той получава неясни сигнали от кожата си, ту за леден студ, ту за непоносима топлина или и за двете едновременно. Но продължава да сече. Спомня си как заравя костите в двора. Удар с алебардата. Спомня си как вдига глава в затворническата килия и вижда тъничък слънчев лъч да пробива мрака, как се мъчи да го задържи в шепи. Удар с алебардата. Спомня си как гледа смаляващия се бряг на родината от палубата на сейпурски кораб. Удар с алебардата. Дава си сметка, че крещи. Проклинам света не защото е откраднал от мен, мисли си, а защото ми разкри, че никога нищо не е крал от мен, дълго след като ме беше променил необратимо. Ора в стене, вие пронизително. Пипалата се отпускат. Чудовището се спихва като спукан балон, пада бавно назад като отсечено дърво, черно и гигантско. Въжетата скърцат под тежеста му, а Орав виси победен в мрежата им. Зигрут чува триумфален рев от към моста, чува го приглушен, като от дъното на кладенец. Ала ясно вижда, че органите в коремната кухина на чудовището все още пулсират, все още са живи. Не е мъртво, още не е мъртво. Златно око се издига сред пипалата в краката му. Присвива се, оглежда го. Внезапно отпуснатите пипала се съживяват. Литват нагоре, хващат най-слабата подпора на моста и дръпват. Зигрут долавя появата на тъмна сянка отдясно, сянка, която бързо расте. После голям камък пробива леда само на метри от него. Мамк, успява да каже. Ледът под него се обръща като детска люлка и го запраща във въздуха. Зигрут прелита десетина метра, ако не и повече, после ледената вода поглъща всичко. Вода напира в носа и устата му. Промъква се в синусите, гаделичка белите му дробове като прашинка, която си вдишал и която всеки миг ще предизвика мъчителна кашлица. Не се дави. Въздухът гори в дробовете му. Той се преобръща, поглежда нагоре. Небето е стопен кристал. Непроницаемо. Не се дави. Вижда Ораф над себе си. Чудовището още се бори с въжетата. Над него стърчи силуетът на масивна черна арка. Мостът. Зигрут се изтласква с крака, насочва се към една разширяваща се пукнатина в леда отгоре. Масивната черна арка на моста става. Някак не така масивна. Видян през лещите на ледената попара, мостът сякаш изчезва, после гигантски камък, поне 3 метра в диаметър, пробива тъмната вода. Въжета от мехурчета се гърчат след него като опашки. Зигрут сменя рязко посоката, но вълната го изхвърля нагоре. Не се дави, мисли си той, и гледай да не те смажат. Още камъни валят в реката и предизвикват вълни, които го тласкат все по-нагоре и по-нагоре. Водната повърхност е мембрана, която го държи в капан. Зигрут не е сигурен, че може да я пробие. Дращи с ръце по нея, отваря уста и вкусва зимен въздух. Измъква се със сетни сили върху леда. Толкова далече от моста ледът е достатъчно стабилен. Зигрут поглежда назад и вижда, че мостът изобщо не е там. Последните му останки се свличат във водата, предизвикват големи вълни. А Ораф не се вижда никъде. Зигрут, слаб и треперещ, коленичи върху леда и се оглежда за някаква надежда. Огън, въже, лодка, нещо. Ала вижда само сфера от мека жълта светлина, която пори водата към него, разпаря леда като хартия. Хеме, казва Зигрут. Поглежда ръцете си. Лойта се е отмила напълно, а с нея и защитата, която му е осигурила шара. От всякъде го обгръщат пипала,
заева трептяща паст с множество липсващи зъби, а после нещо го бутва приканващо по гърба. Зигрут отваря очи. Седи насред просторна черна равнина. Небето над него е също толкова черно и единственото, което го дели от равнината, е гигантското жълто око на хоризонта, което хвърля слаба жълтеникава светлина по черния пясък. Глас казва: «Ще познаеш болката». Зигрут се оглежда. Наоколо е пълно със седнали трупове, пепеляви и сухи, сякаш нещо е изсмукало цялата им влага. Един е облечен в полицейска униформа, друг държи въдица. Всички трупове седят с лице към горящото око, а лицата им, макар и сиви и изпити до крайност, носят печата на ужасно страдание. А после Зигрут вижда, че гърдите на труповете се надигат и спадат едва доловимо. И си дава сметка. Те са живи. Гласът казва: «Ще познаеш болката, защото си паднал». Зигрут поглежда надолу. Все още е гол, само с ботушите си, ножа и ръкавицата на дясната ръка. Докосва ножа и си спомня какво му е казала Шара. Може би ще е за предпочитане сам да решиш нещата. Гласът казва: «Ще познаеш болката, защото си нечист». Зигрут вади ножа и се замисля дали да не резне напряко китката си от вътрешната страна, да отвори вената, но нещо го кара да се колебае. Гласът казва: «Ще познаеш болката и чрез болката ще станеш праведен». Той чака, ножът е застинал на сантиметри от китката му. Черната равнина се разтича и завихря като боя, после бавно приема формата на старата му затворническа килия в Слондхайм, където тъмните дни са изпивали живота му капка по капка. «Това ли е магическият ад на Урав?» пита се той. Така изглежда, но Зигрут не бърза да спусне ножа. Още не. Гигантското жълто око грейва на прага на килията му. Гласът казва: «Ще познаеш болката. Ще познаеш страданието. Ще се изчистиш от греховете си». Зигрут чака. Предполага, че всичките стари рани, счупвания и натъртвания от онзи период, ще се съживят внезапно и едновременно и ще го потопят в море от болка. Но това не се случва. Гласът повтаря с известно раздразнение: «Ще познаеш болката». Зигрут се оглежда, ножът чака на сантиметри от китката му. «Добре де...» бавно казва той. «Кога?» гласът мълчи. «Не е ли ад това?» пита Зигрут. «Не трябва ли да страдам?» гласът не отговаря. После стените бързо се променят в серия от ужасии. Зигрут лежи върху ложе от пирони, виси над изригващ вулкан. Уловен е в капан на морското дъно. Връща се в дрейлингските земи и вижда дим на хоризонта. Ала нито един от тези сценарии не му причинява нито физическа, нито емоционална болка. Той се оглежда и пита с искрено объркване: «Какво става?» Стените се завихрят отново. Връщат Зигрут насред черната равнина в компанията на пепелявите трупове и жълтото око, което го гледа ядосано. Хрумва му, че магията не му действа, защото е дрейлинг, но в това няма никакъв смисъл. После осъзнава, че дланта на дясната му ръка леко пулсира. Поглежда към нея, скрита в ръкавицата, и разбира. Гласът казва: «Болката е твоето бъдеще. Болката е твоята чистота, но ти не можеш да ми покажеш болката», казва Зигрут и започва да сваля пръст по пръст ръкавицата си. «Защото аз вече я познавам», издърпва ръкавицата. В центъра на дланта му има отвратителен червен белек, който прилича на жигосване, но е вдълбан твърде дълбоко в плътта, за да е само това кръг около стилизирана везна. «Ръцете на Колкан», спомня си той, «които чакат да отмерят и отсъдят». Вдига дланта си към горящото жълто око. «Докоснат съм от пръста на твоя бог», казва той, «но все още съм жив.
Оцелях. Познах болката му и от тогава я нося със себе си. Нося я и в момента. Всеки ден. Затова не можеш да ме нараниш, нали? Не можеш да ми покажеш нещо, което вече познавам отлично. Голямото око го гледа. После примигва. Зигрут се хвърля напред и забива ножа в него. Застанали на брега, Шара и Малагиш гледат напрегнато към реката, там, където Орав се е оттеглил под повърхността. Тръгвайте! Крещи Несрев. Хайде! Шара и Малагиш са мокри до кости, след като са измъкнали с общи усилия Несрев от водата. Двете ръце и единият крак на капитана са счупени, това плюс лека хипотермия. В името на боговете, махнете ме от тук, проплаква той, но Шара не му обръща внимание. Гледа към реката и чака някакво чудо. Орав да изплува, например, да изплюе Зигрут и той да хвръкне с подскоци към тях като камъче, метнато по водна повърхност. Ала тъмната вода е спокойна, ако не се брои лекото клатушкане на парчетата лед. Трябва да се махаме, казва Малагиш. Да, повишава глас Несрев. Да, за Бога, нали точно това повтарям и аз. Какво? Тихо пита Шара. Трябва да се махнем от реката, повтаря Малагиш. Онова нещо е много ядосано. Знам, че не искаш да оставиш приятеля си, но наистина трябва да се махнем от тук. Полицаи си крещят заповеди един на друг от бреговете. Несрев стене и вика. Изглежда, никой не знае как да пресече реката. Не е ясно и кой командва, но по всичко личи, че полицаите са стигнали до единодушното решение да излеят върху реката керосин и да го запалят. Определено трябва да тръгваме, казва Малагиш. Шара сваля плаща си, двете с Малагиш прехвърлят Несрев върху него и започват да го влачат нагоре по брега. Оцелелите офицери насочват на заден ход към водата фургон с варели. Не си правят труда да ги разтоварват и отварят, просто ги млатят с брадва, докато варелите не се пропукват и съдържанието им не изтича в реката. Шара трескаво търси някакво решение, някакъв трик. Молитва към Колкан, нещо, което е чела в Юкощава. Но не се сеща за нищо. Огън пълзи по реката като гнездо от змии. Ледът съска, става гладък като мрамор и минава в трескаво отстъпление. Почти са стигнали до крайбрежната алея, когато огненото одеяло изведнъж се разкъсва. Вижте, казва Шара. О, моля ви, скимти Несрев. Моля ви, не спирайте. Сгърченият силует на Орав пробива повърхността с пронизителен писък. Чудовището бие трескаво с пипала по водата. Огънят, крещи някой. Работи, но Шара не е толкова сигурна. Появата на Орав не прилича на ответна реакция, по-скоро. Сякаш чудовището е получило пристъп или нещо такова. Напомня и за един старец, който е видяла преди време. Човекът се разхождаше в парка, когато получи удар, падна и почна да се гърчи, а ръцете и краката му се мятаха конвулсивно. Орав, пищящ и гъргорещ, си пробива път през леда, прецапва през езерото от огън, стига до брега, излазва по останките на моста и накрая се плесва на крайбрежната алея. Гигантската му уста трепери, отваря се и се затваря, чудовището вие и скимти като оплашено куче. Какво става, мамка му? Пита Малагиш. Орав отваря широко уста, надава протяжен писък. И от корема му, точно под зейналата паст, изкача малък черен зъб. Не, не е зъб, а нож? Не, казва Шара. Не, не е възможно. Орав надава нов писък. Ножът се развърта, после бавно си проправя път надолу, пори търбуха на чудовището. Гореща кръв плисва по земята, съска по повърхността на заледената река.
Ръка са събрани на върха пръсти и се промушва през дългия разрез. Това трябва да е някакъв майтап, казва Малагеш. Следва нещо, което може да бъде описано единствено като отвратителен и извратен вариант на вагинално раждане, излив на вътрешности, порой от смръдливи черва през отвора, после омазаният с кръв и нечистоти изигрут се изсипва от търбуха на умиращото чудовище, пада по гръб на земята, зяпа миг-два небето, после се претъркулва на лакти и колене и повръща. Шара тича към зигрут, глуха за хора от по-близки и по-далечни триумфални викове. Ала щом наближава, забавя крачка. Вонята е толкова силна и плътна, че прилича на стена. Но Шара мобилизира решителността си и продължава напред. Как? Виква тя, коленичила до зигрут. Някаква вътрешност виси от ухото му и тя посяга да я махне. Как го направи? Как оцеля? Зигрут се просва по гръб, диша тежко. Задавя го кашлица, той бръква в устата си и вади оттам парче дълга жилава тъкан. С късмет, казва през кашлицата. Мята жилавата тъкан настрани и тя плесва с влажен звук върху купчина черва. С късмет и глупост. Нещо в мъртвото толовище на Орав се раздвижва и нова порция вътрешности се изсипва като смърдяща лавина. Шара издърпва зигрут на крака, преди кашата да ги е заляла. Чак сега забелязва, че ръкавицата му я няма. Никога не е виждала дясната му ръка без ръкавица. Зигрут поглежда невярващо чудовището. Като си помисля. Притиска с пръст дясната си ноздра и издухва тъмна кръв през лявата. Като си помисля, че цялото онова място е било събрано вътре в него. Какво беше? Наистина ли имаше ад в корема на Орав? Зигрут. Той се смъква на колене, разтърсен от поредния пристъп на кашлица. Победоносни викове и дюдюкания набират сила над реката. Шара вдига глава и вижда, че по бреговете са се събрали не просто мъже в полицейски униформи, а и множество обикновени граждани, мъже, жени и деца, които излизат от домовете си да празнуват. Леле, мисли си Шара, май половината град е видял какво стана. Проблясъци вляво, трима фотографи са разпънали триножниците си и въртят манивелите на камерите си за нова серия снимки. А зад тях човек, когато Шара не е очаквала да види. Вуханес Вутров стои в края на тълпата. Изглежда, този път е обърнал гръб на иначе зрелищния си гардероб в полза на тъмно кафяво пълто и черна риза, закопчана догоре. Изглежда блед и изпит и гледа Шара с кротко презрение, както човек гледа насекомо, блъскащо се в стъклото на затворен прозорец. А после Шара забелязва, че Вуханес не носи бастунчето си. Тълпата се юрва покрай Вуханес и фотографите. Зигрут и Шара се оказват в центъра на водовъртеж от поздравления, смях и триумфални жестове. Когато тя успява да погледне отново към фотографите, Вуханес вече не е там. Спасение! Не обвинявам никого, че възхвалява историята на Сейпур. Историята в крайна сметка е приказка и тази приказка често е чудесна. Но трябва да я помним цялата, в нейната пълнота и да не се поддаваме на избирателна амнезия. Защото Великата война не е започнала с инвазията на континента, нито със смъртта на божеството Вуортя. Започнала е по-скоро с едно дете, не знам името й. Ще ми се да го знаех. Тя заслужава името и да се знае, предвид какво се е случило с нея. Но от архивите знам, че е живяла с родителите си в ферма в сейпурската провинция Малидеш. Знам също, че не е била от будните деца, че природата я е докоснала по начин, който да затъпи остротата на ума й. Като много деца на определена възраст, и тя била привлечена от огъня, а недоразвитият и ум навярно е засилил допълнително този интерес.
Един ден, през 1631, тя открила преобърната и изоставена каруца на пътя. Каруцата била натоварена с безчет кутии с хартия. И като видяло цялата тази хартия, и като знаело, че наблизо няма възрастни да го видят, момичето се изкушило, така поне аз си представям нещата. Стъкнало си малък огън край пътя и започнало да гори листовете един по един. После пътниците от каруцата се върнали. Били континентали, богатите алващани, които притежавали много оризища наблизо. И като видели момичето да гори хартията, се ядосали, защото, без да знае, то горяло преписи на Таалващава, свещената книга на Таалхавраз, а за онези хора това било страшна простъпка. Завели я при местния континентален магистрат и поискали правосъдие за проявената ерес. Родителите на момичето се молели за милост и стъкнали, че детето е малоумно и не е знаело какво върши. Хората от градчето се присъединили към молбите им и настоявали наказанието да е леко. Континенталите обаче казали на съдията, че щом един сейпурец е дръзнал да хвърли в огъня свещеното слово, следва и сам той да опита пламъците. И съдията, също континентал, се вслушал в аргумента им. Изгорили детето живо на градския площад в Малидеж пред очите на всички. От архивите знаем, че го провесили на верига от едно дърво и напалили отдолу клада. А когато разплаканото дете се покатерило по веригата да избяга от пламъците, му отсекли ръцете и стъпалата и дали след това детето умряло от кръвозагуба или от огъня, аз не знам. Не мисля, че континенталите са очаквали хората да реагират така. Те в крайна сметка били бедни сейпури, глупави и страхливи, свикнали с бруталните унижения. Ала екзекуцията на детето подпалила града, хората се разбунтували, нахлули в кабинета на съдията и пребили с камъни него и всичките му служители, включително и тъжителите срещу момичето. В продължение на една седмица празнували свободата си. Ще ми се да кажа, че колониалното въстание е започнало тогава, че Сейпур така се вдъхновил от тази проява на храброст, че каджът се възправил на мига и повел войската си към континента. Уви, седмица по-късно с войска се върнали континенталите. И Малидеж вече не фигурира на никоя карта, останал е само обгорен участък, земя покрай брега, буца с печена пръст, дълга една шеста от милята, гробът на разбунтувалите се малидеши. Слухът за клането се разпространил като горски пожар. Ти гняв и дълбока ненавист плъзнали из колониите. Не знаем много за каджа. Не знаем дори коя е била майка му. Но знаем, че е живял в провинция Томей, непосредствено до Малидеж. Знаем също, че е започнал експериментите си веднага след клането и че в резултат на някой от тези експерименти е създал оръжието, с което по-късно щял да отхвърли континенталното иго. Лавина размества миниатюрно камъче в океана и по силата на съдбовното таинство това миниатюрно камъче предизвиква цунами. Има събития от миналото, които ми се иска да не знаех. Иска ми се никога да не са се случвали. Но миналото си е минало и някой трябва да го помни, да говори за него. За изгубената история, доктор Ефрем Пангуи. Счупвания няма, казва докторът. Възможно е да има пукнати кости. Категорично масивни натъртвания, до такава степен, че не бих се очудил да са натъртени и някои кости. Бих бил в състояние да определя по-точно нараняванията, разбира се, ако пациентът ми позволи да го прегледам както трябва. Зигрут, облегнат на възглавници в леглото, с стомна картофено вино в скута, сумти. Едната половина на лицето му е ярко червена, другата е в преливащи се оттенъци на сивото и черното, като загнил плод. На светлината на слабите газови лампи в посолството изглежда страшен. До тук е позволил на лекаря да палпира корема му и да се убеди, че може да движи главата и крайниците си,
Извън това отговаря на всички въпроси със сърдито мучене. Не личи да има коремна болка, казва лекарят. Което не е за вярване, ако позволите да отбележа. Освен това, не виждам признаци на измръзване. Което също изглежда невъзможно. Измръзване? Пита Зигрут. Не съм чувал някой да е пострадал от измръзване. Какво е това? Намеквате, лекарят вдига вежди, че дрейлингите по принцип не страдат от измръзване никога. Ами, понякога е студено. Отвръща Зигрут и отпива голяма глътка вино. Друг път е по-малко студено. Лекарят, ядосан и объркан, се обръща към Шара. Бих казал, че ако изкара нощта, ще се възстанови напълно. Бих казал също, че ако го е грижа за оцеляването му по принцип, следва да се остави в ръцете на лекарите, а не да ни третира сякаш сме някакви кожодери. Зигрут се изсмива грозно. Шара се усмихва. Благодаря ви, докторе. Това е всичко. Лекарят се покланя и мърмори нещо и Шара го съпровожда навън. Пред портите на посолството се е събрала тълпа, която ги е последвала от реката. Ще ви бъдем особено благодарни, казва Шара, ако проявите дискретност и не обсъждате с никого видяното тук. Знаете, че съм длъжен да запазя лекарската тайна, казва докторът. А и този преглед бе проведен толкова зле, че бих предпочел никой никога да не научава детайли от него. Нахлупва шапката си и се отдалечава решително. Ето я, вика някой в тълпата и портите грейват, окъпани в светлината на фотографски светкавици. Шара се мръщи и затваря вратата. Фотографията е сравнително ново изобретение на не повече от 5-6 години, но на Шара вече и е ясно, че ще я намрази. Уловените образи, мисли си тя, водят до толкова излишни осложнения в работата ми. Тръгва по коридора към стълбището. Служители на посолството е стрелкат с уморени очи, всички са изтощени и чакат разрешение да се оттеглят за почивка. Малагеш се спуска на бегом по стълбите. Пожарът в склада е изгасен. Вдига шише до устните си и отпива. Мисля да заключа посолството, докато стане ясно дали градът ще ни прости, че сме убили домашния любимец на техния бог, или ще се опита да ни линчува. Градските старейшини са гласували лично да се заемат с моста. Колкото до мен, смятам да се напия и да спя тук. Оставям на теб да се оправиш с другото. Добре. И гледай наистина да ме преместят в Джеврат, когато всичко това приключи. Добре. Подминава Малагеш, влиза при Зигрут и присяда в долния край на леглото му. Зигрут прокарва пръст по гърлото на стомната отново и отново. Ето, казва Шара, вади гривната на Зигрут от джоба си и я слага в голямата му длан. Благодаря, казва той и я закопчава около лявата си китка. Наистина ли си добре? Пита Шара. Така мисля, казва той. Оцелявал съм и след по-лошо. Сериозно? Зигрут кимва, потънал в мисли. Как оцеля? Пита Шара. Той я поглежда замислено, после вдига дясната си ръка, която е увита с медицинска марля. Развива внимателно марлята и показва на Шара розово-червеникавия релефен белек с формата на везна върху дланта си. С това Шара се вглежда в белега. Но това... Това не е благословията на Колкан. Сигурно. Но си мисля, че наказанието и благословията на Колкан може би са едно и също нещо. Шара си спомня как Ефрем чете от книгата на Червения лотос на Овоз и коментира на глас. Божествата, също като нас, не са разбирали до край самите себе си и често несъзнателните им действия са по-красноречиви от съзнателните решения. Зигрут се взира в дланта си. Очите му блестят между подутите клепачи, като мекото гръбче на бръмбър между твърдите крилца.
Той примигва, пиян, знае шара, и казва: «Знаеш ли как се здобих с това?» «Отчасти», казва тя. «Знам, че е белек от пръста на Колкан». Той кимва. Мълчанието се проточва. «Знаех, че го имаш», казва тя. «Знаех какво е. Но смятах, че не е редно да те питам за подробности. И правилно. Белезите са прозорци към горчивина. Най-добре е да си останат затворени». Разтрива дланта си и казва: «Нямам представа как са се здобили с него в Слондхейм. Толкова рядък и мощен инструмент. Макар че приличаше на обикновено камъче, сиво камъче с релефно изображение на малка везна. Държаха го в кутия със специална подплата. Сива вълна, предполагам», казва Шара. «За колкащаните тя е натоварена с особено значение. Щом казваш, бяхме деветима. Държаха ни всичките в една килия. Пиехме ръждива вода от една пропукана тръба, серяхме въгъла и гладувахме. Не ни даваха никаква храна. Седмици наред. Но един ден тъмничарите дойдоха с това малко камъче в кутията и с едно пиле, цяло пиле, забележи, в чиния. И казаха, че ако един от нас успее да задържи в дланта си камъчето цяла минута, ще ни дадат да ядем. Всички се втурнаха да се пишат доброволци, само аз си мълчах, защото знаех, що за хора са тъмничарите. Обичаха да си играят с нас. Насъскваха ни един срещу друг, често до смърт. Свива лявата си ръка в юмрук и розовите белези по кокълчетата му побеляват. Затова знаех, че има нещо гнило. Първият взе камъчето и моментално започна да пищи. От ръката му потече кръв, все едно са го намушкали. Изпусна го и то падна на пода с такъв трясък, все едно не е камъче, а канара. А тъмничарите взеха да се смеят и да викат: «Вдигни го, вдигни го!» Но той не можа. Все едно камъчето тежеше 1000 тона. Тъмничарите можеха да го вдигнат, но само ако го хванат през сивия плат. Не разбирахме за какво става въпрос, но умирахме от глад. Затова искахме да опитаме отново с надеждата да ни дадат нещо за ядене. Ала никой от другите не успя. Някои издържаха 20 секунди. Други цели 30. Кръв бликаше от ръцете им. Камъчето правеше ужасни рани. Рано или късно всички го изпускаха, макар да беше съвсем мъничко. Мъничкият пръст на Колкан. Отпива от виното. А после дойде моят ред. Но преди да взема камъчето си, помислих си за всичко, което съм изгубил. Онова нещо в сърцето, което ни кара да се държим за живота, онзи огън, той беше угаснал в мен. Все още е угаснал, дори сега. И тогава си пожелах камъчето да ме смаже. Схващаш ли? Пожелах си болката. Взех го. И го удържах. Обръща нагоре белязаната си длан, сякаш камъчето още е в шепата му. Все още го усещам. В момента дори усещам го. Държах го не за да се наям, а за да умра. Ръката му се свива в юмрук. Наядох се все пак. Държах пръста на Колкан не една минута, а три. После те ми взеха камъчето, никак не бяха доволни, но все пак казаха: «Можеш да ядеш, защото спечели. Но преди това трябва да решиш дали сам да изядеш цялото пиле или да го разделиш с сакилийниците си». И те всички се втренчиха в мен. Не хора, а призраци, клющави, бледи, гладуващи, прозрачни почти. Зигрут взема марлята да бинтова отново ръката си. Не се замислих и за секунда, тихо продължава той. Тъмничарите ме преместиха в друга килия. Сам аз изядох цялото пиле и после заспах. Не мина и седмица,
когато започнаха да вадят трупове от старата ми килия. Стяга превръзката около ръката си. Божествата може и да са създали много и различни видове ад, казва той, но те всички бледнеят пред онова, което хората сами създават за себе си. Шара затваря вратата на стаята му и спира в коридора. Краката й треперят и тя с закъснение си дава сметка, че всеки миг ще припадне. Сяда на пода в коридора и си поема дълбоко дъх. Ръководила е много оперативни агенти през годините и е загубила немалко от тях. И постепенно е убедила сама себе си, че е съвършеният професионалист, ефективна в работата си, но без да се ангажира лично с детайлите, съхранила съвестта и здравия си разум в херметически запечатано мехурче, заровено далеч от грозната реалност. Но да загуби Зигрут. Смятала е, че знае всичко за ужаса, но когато го е видяла да изчезва в тъмните води на Солда. Жив е, казва си тя. Жив е и ще се оправи, поне доколкото може да се оправи човек с толкова белези като него. Човек пребит, смлян почти, затворен в мъничка смърдяща стая. Шара клати глава. Как настоящето повтаря миналото, мисли си. Минали са само 10 години, а и се струват като цял един живот. Спомня си колко малка беше вратата на каютата. Наистина много малка, повече като вратичка към таванско помещение, а зад нея най-миниатюрната каюта на сейпурския боен кораб. Шара почука на вратата и звукът оттекна по коридора в търбуха на кораба, но не получи отговор. Отвори вратата и вонята я удари като юмрук, а краката й, вече омекнали от морската болест, буквално се подгънаха от миризмата. Помнеше и сейпурския лейтенант, който се покашля учтиво зад нея и я посъветва. Моля ви, внимавайте с него, мадам. И вероятно се чудеше, защо това момиче, едва 25 годишно по онова време, си търси белята. Тя пристъпи през прага. В каютата нямаше осветление, но въпреки това Шара различи силуета на едрия мъж, седнал с кръстосани крака в ъгъла. Приличаше на бито куче, косата му спластена, кожата покрита с стари и нови белези, немалко от тях инфектирани. Главата му беше наведена и тя не виждаше очите му. Окото му поправи се тя за пореден път, но видя реакцията му на появата й, силното трепване като на бито животно. Шара затвори вратата, седна въгъла срещу него и зачака. Той не помръдваше. Напускаме дрейлингски води, каза му тя. Не искаш ли да зърнеш родните брегове за последно? Той не отговори. Още не си излизал от каютата си, продължи Шара. Свободен си. Не искаш ли да се поразтъпчеш? Да се поразходиш след толкова години затвор? Никакъв отговор. Не искаш ли поне да се изкъпеш? Имаме топла вода. Гигантът изсумтя тихо, сякаш се е канел да каже нещо, но се е отказал в последния момент. Да, акцентът му беше толкова силен, че думите му бяха почти неразбираеми. Това не е истинско. Кое? Той махна с ръка. Всичкото. Напротив. Съвсем реално е, кълна се. Вратата ти е отключена. Свободен си. Той поклати глава. Не. Не може да бъде. Те. Семейството ми. Шара изчака още малко, но той не каза нищо повече. Живи са, както вече ти казах. Аз ги погребах. Държах костите им в ръцете си. Не знам, чии кости си погребал, но не са били на семейството ти. Лъжеш. Не лъжа. Един твой слуга е извел от страната жена ти Хилд и двете ти дъщери преди клането. Прекосили са границата с Вуртящан само 2 дни преди това. През последните 6 години живеят там, представят се за роднини на слугата ти. Работили са като фермери, не твърде добри, предполагам, предвид произхода на жена ти,
която едва ли е хващала лопата преди това, но все пак са се справили колкото да преживяват. Дълго мълчание. После... Какво? Какво доказателство имаш, че ми казваш истината? Семейството ти не беше в пълна безопасност, когато ги открих. Търсеха ги и още ги търсят. Твърде много хора имат интерес да издират оцелелите членове на твоето семейство. Преместихме ги от двор Тящан, защото прецених, че там вече не са в безопасност. Оказа се по-трудно, отколкото очаквах. Жена ти е, как да се изразя, има силна воля. Зигрут се усмихва леко, но се справихме. В знак на благодарност жена ти дала на един от нашите офицери малък подарък. Шара бръкна в джоба си и извади малка турбичка от зебло. Отвори я и извади отвътре гривна от такано злато с релеф, изобразяващ бурни вълни. Подаде му гривната. Това говори ли ти нещо? Той впери жаден поглед в бижуто, така блестящо и чисто в мръсната му, нашарена от белези шепа. Пръстите му започнаха да треперят. Искаш ли да излезем на палубата? Попита нежно тя. Той се изправи бавно, все още втренчен в гривната. Шара отвори вратата и той я последва навън и по стълбите. Приличаше на сънено дете, което водят към леглото. Шамарът на студения вятър спря Шара на място, тя се сгъна на две и пристъпи неуверено на палубата. Гигантът не трепна дори, прекрачи прага и впери мълчалив поглед в небето, поглед пълен със страхопочитание. Докато го водеха на кораба, нито веднъж не беше погледнал нагоре и Шара се бе питала за причината. Естествено, помисли си тя. Кой знае от кога не е бил навън? Небето сигурно го изпълва с ужас. Ела, каза тя и го поведе към парапета. Тъмните скали на Дрейлингския бряг дебнеха на хоризонта. Моряците твърдят, че разстоянието е по-малко, отколкото изглежда. Макар че ти сигурно го знаеш и сам. Той сведе поглед към златната гривна, сложи я на китката си и вдигна ръка да я огледа. Не мога да ги видя. Нали? Тя поклати глава. Няма да е безопасно, нито за теб, нито за тях. Сега поне. Някой ден нещата може и да се променят. Какво искаш от мен? Попита той. Да искам от теб. Нищо не искам. За сега. Спасила си семейството ми. Мен освободи от затвора. Защо? Смятам, че информацията, която имаш за Дрейлингските земи, може да се окаже изключително ценна, каза Шара. И вероятно ще дестабилизира отношенията между Дрейлингските републики и континента. Намек за самодоволство се промъкна в гласа й. Това беше първият голям разузнавателен удар в кариерата й, а тя още не бе достатъчно опитна и не виждаше причина да крие гордостта си. Това не е достатъчно. Достатъчно за какво? За онова, което си направила за мен. Шара замълча, защото не знаеше какво да каже. Поискай ми нещо, продължи той. Какво? Поискай нещо от мен. Каквото и да е. Няма какво. Той се изсмя. О, има. Аз съм агент на сейпурското разузнаване, каза тя с известно раздразнение. Няма с какво ти да ми. Ти си още момиче, каза Зигрут. Младо момиче, което не може да управлява кораб, не може да се бие и което не е проляло капка кръв в живота си. Може да си умна, но определено имаш нужда от човек като мен. Само че гордостта ти пречи да си поискаш каквото ти е нужно. Шара го стрелна с гневен поглед. И за какъв се предлагаш? За мой бияч? За моя секретарка? Би ли паднал толкова ниско? Ниско? Обърна се да погледне отново морето. Ниско. Нямаш представа какво е да паднеш ниско. Нямаш представа какво ми направиха там. То е неописуемо.
каквото и да ми донесе бъдещето сега, да нося вода, да сервирам ядене, да се бия, да убивам. Все ми е едно, претръпнал съм. Претръпнал съм. Повтори го, сякаш в опит да убеди сам себе си, после се обърна да я погледне, блед, преследван от призраци. Поискай ми нещо. Поискай. Макар лицето му да беше мръсно и покрито с белези, Шара изведнъж усети, че може да погледне под тази маска. И погледна под нея и разбра, че по някакъв изкривен начин той я моли за позволение да умре, защото друго вече не е в състояние да си представи. Шара погледна назад към смаляващите се дрейлингски канари и направи нещо, което никога не би направила сега. Оголи сърцето си и му каза истината, после даде обещание, без да знае ще може ли да го изпълни. Тогава те моля, каза бавно тя, да запомниш, че за теб това не е с Богом. Един ден ще ти помогна да се върнеш у дома. Ще ти помогна да пресъградиш разрушеното. Обещавам да те върна. Той погледна към морето, окото му блестеше. А после, за нейн ужас, се свлече на колене, стисна парапета и избухна в сълзи. И си сигурна, че няма да премислиш, казва някой. Сигурна съм, че дори не ми позволиха да го обмисля, отвръща гласът на Малагеш. Проклетият ви съвет дори не ми даде тази възможност. Те дори не могат да гласуват, казва другият глас. Събранието нямаше кворум. Достатъчно е да окажеш лек натиск, Тюрин. О, в името на всички морета, мърмори Малагеш, изтощена и пияна. Не оказах ли достатъчно натиск тази нощ? Ще направя каквото ми казаха да направя, много благодаря, а съвсем ясно ми казаха да си гледам работата. Шара влиза в кухнята и вижда Вуханес в отров, облечен в обичайното си бяло кожено пълто, застанал пред Малагеш, която го гледа кисело над пълна чаша с уиски. Бастунчето на Вутров потропва в нетърпелив ритъм потока на ботуша му. Мислех, че ще заключим посолството и няма да пускаме никого, казва Шара. И особено него. Вуханес се обръща към нея с широка усмивка. Виж ти! Ето е и самата победителка, току-що излязла триумфално от смъртоносната схватка. Каква епична нощ, а? Во, наистина нямам време за прословутия ти чар. Как влезе? Като приложих прословутия си чар в щедри количества, разбира се, казва Вуханес. Моля те за помощ. Трябва да убедим губернатор Малагеш да се размърда. Пропускате уникална възможност. Отказвам да си помръдна задника, казва Малагеш, и на един сантиметър от този стол. Не и тази нощ. Но ситуацията в града е критична, казва Вуханес. Едната му половина може да стигне до другата само ако заобиколи покрай стените. А за всички е ясно, че Баликов не разполага с ресурсите да възстанови моста в спешен порядък. Повечето строителни компании в града не са ли твоя собственост? Пита Шара. Е, така е. Но макар, че моите компании биха могли да се заемат с задачата, строежът би се ускорил значително, ако кабинетът на градския губернатор или на областния губернатор дадат едно рамо. И защо ние да го правим? Наистина ли не виждате изгода в ситуация? Пита Вуханес, при която целият град зависи от ваши проектанти и предприемачи. И ще трябва да работим все с негови компании, разбира се, казва Малагеш. Това е само допълнителен плюс, казва Вуханес. О, че е плюс, плюс е. За теб, казва Малагеш. Десетки загинаха тази нощ. Во, намесва се Шара. Знам, че си имаш своя мисия и свои планове, но толкова ли не можеш да покажеш състрадание? Не трябва ли да скърбиш за съгражданите си? Широката усмивка на Вуханес се подкиселява и става грозна.
Неприятно ми е точно аз да ти го казвам, посланик, отровно отвръща той. Но това съвсем не е първата беда, сполетяла Баликов. Нека си спомним улица Ошкев, която беше подкопана от подземна кухина в резултат от примигването и внезапно пропадна в дън земя, повличайки две жилищни кооперации и едно училище. Тогава оплаквахме дълго жертвите, скърбихме за тях. Но каква полза? Ами когато континенталната газова компания се опита да положи тръби в крайречния квартал и предизвика пожар, който не можахме да угасим 6 дни. И тогава плакахме и скърбихме, но каква полза? Шара поглежда към Малагеш, която свива рамене неохотно, сякаш да каже: «Не, не си го измисля, в Баликов нещастията са наш постоянен спътник, госпожо посланик», продължава Воханес. Скръбта и състраданието са декорация, която скрива от погледа истинския проблем. Баликов спешно се нуждае от помощ и реконструкция. Истинска реконструкция, която не можем да извършим сами. Съжалявам, казва Шара. Не биваше да го казвам. Сяда, при което краката й си отдъхват с благодарност, и разтърква отново очи. Но мостът едва що се срина, а пак трябва да говорим за политика. Простенва тя. За какво събрание става въпрос? Градските старейшини свикаха извънредно заседание, казва Воханес. След като обсъдихме основния въпрос по спасителните работи, аз поисках да помолим Сейпур за помощ при възстановяването. Отхвърлиха предложението ми, макар да не предложиха нищо друго като алтернатива. Само дето гласуването не е легитимно, защото съветът не беше в пълния си състав. Уиклов го няма никъде. Пръстите на Шара потропват по плота на масата. Така ли? Да. Странно, нали? Никой не го е виждал от близо седмица, всъщност откакто събра тълпа пред портите на посолството да те обижда. Е, Зигрут го е видял и след това. Видял го е да води Торскини при Мховоста, а после да изчезва в една пресечка. Шара мисли трескаво, после поглежда отчаяно към Малагеш за помощ. Само не ме карай да ставам, моля ти се, казва тя умолително. Няма, казва Шара. Не и тази нощ. Това трябва да изчака до утре сутрин. Желязото се кове, докато е горещо, казва той. Градската политика не я решавам аз. Но имаш много приятели на властови позиции, нали? Случилото се тази нощ вече подложи на сериозно изпитание въпросните приятелства или предстои много скоро да ги подложи. Тя въздъхва. Нямаш представа какво се случи през последните няколко часа. Казвам ти го строго конфиденциално. Истината е, че понесохте големи загуби. А още не знаем нито кои са враговете ни, нито какво целят. Не е сега моментът да чертаем големи планове. Тази нощ ще оставим Баликов да се оправя сам. Именно тази политика, възразява Воханес, доведе до появата на реставраторите и пак тя ще е отговорна за всички последствия. Този град се гърчи в стените си. Но всяко нещастие е възможност, Шара. Нека се възползваме максимално от последната катастрофа. Тази нощ катастрофирах многократно. Шара се изсмива горчиво. Помощта ми само ще ти навреди. До изгрев слънце може и да съм изпаднала в немилост. Дълбоко се съмнявам в това. Особено сега, когато всеки мъж, жена и дете в Баликов ви мислят за истински герои. И Малагеш, и Шара клюмат на столовете си, но при последното изявление на Вутров бързо се разсънват. Какво? Възкликва Малагеш. Как така какво? Пита Воханес. Ами, това, дето го каза току-що, какво беше? Вие наистина ли не си давате сметка? Онази тълпа навън.
сочи към вратата. За гневна тълпа ли я мислите, която се опитва да събори портите и да ви убие с голи ръце? Не, те са запленени. Та вие убихте чудовище пред очите на ужасения град. Това е. Това е достойно за легенда, по дяволите. Но то беше свещено създание, казва Шара. На градския площад е имало храм на Орав. Местните са почитали онова нещо. Да, на времето. Преди повече от 300 години. А сега то се опита да избие всички ни. Но повечето работа я свърши Зигрут. Той свива рамене. Е, явно и вие намазвате покрай него. Градските старейшини не знаеха какво да правят. Не е изключено да си първият сейпури, който е спечелил уважението на Баликов. И ако ти или някой в Галадеш си направи труда, сейпур би могъл да пристигне на бял кон в града, да възстанови моста и да се превърне в спасител. Шара и Малагеш седят и мълчат. Воханес вади цигара от малка сребърна кутийка и я пъха в цигарето си. Да се надяваме, казва той, че няма да открият коя си в действителност. Предвид семейната ти история, това може да породи някои изключително неприятни съпоставки, нали така? Шара пие. Струва и се съвсем на място. Нали е войник сред войници, които празнуват оцеляването си, а мнозина други са загинали. Виното се смесва с умората. Воханес пие заедно с нея и Малагеш и скоро нощта се превръща от вечер на оголени нерви и ужасна травма в една от колежанските им запивки, когато седят в общата стая с студентите си, клюкарстват и решително игнорират външния свят и неговата лудост. Колко хубаво беше, спомня си Шара, да се чувстваш един от компанията. Малагеш похърква на стола си в виолетовите часове преди зазоряване. Воханес помага на Шара да се качи по стълбите. Тя спира да си поеме дъх край широките прозорци на площадката. Звездите са полегнали върху одеяло от меки лилави облаци, подпрени от стените и покривите на Баликов. Гледката е колоритна до степен на безвкусица, като картина на сантиментален художник без чувство за мяра. Воханес бавно докоцуква до нея, внезапно отпаднал. Аз? Шара знае, че ще съжалява за тези си думи, но е толкова пияна, че не може да се спре. Съжалявам, че си пострадал така, во. Така стоят нещата, тихо казва той. И да знае, че тя знае как точно се е наранил, не го показва. Само те моля за помощ да ги променим. Когато най-сетне стигат до стаята й, тя сяда на леглото и подпира чело на ръцете си. Всичко се люлее пред погледа й, все едно е на корабна палуба. От доста време, казва в тъмното гласът на Воханес, не съм бил в женска спалня. С Иваня не. Той клати глава. Там. Нещата стоят другояче. Тя се отпуска назад в леглото. Воханес се подсмива доволно, сяда до нея и се подпира на една ръка. Надвиснала е над Шара, хълбоците им се докосват. Шара примигва изненадано и казва: не знаех, че проявяваш интерес към това. Е, не е и. Чак толкова различно. Тя се усмихва тъжно. Бедният Во. Вечно разкъсван между два свята. Не те ли отвръщавам? Пита Шара. Това пък откъде ти хрумна? Ами, не ти играя по свирката. Не ти помагам нито на теб, нито на Баликов, нито на континента. Аз съм ти враг, препятствие. Сейпурската политика ми е враг. Той въздъхва. Един ден ще те накарам да си промениш мнението. Може да стане и тази нощ дори. Не ставай смешен. Магнатите като теб често ли се възползват от пияни жени? Хеме, когато се прибрах, между другото, тръгна слух, че съм си намерил сейпурска любовница, казва Воханес.
Хората се възмущаваха. Мисля, че немалко сред тях ми завиждаха обаче. Но нито възмущението им, нито завистта имаха някакво значение за мен. Очите му блестят. Възможно ли е да са насълзени? Не тръпката на екзотичното ме беше привлякла към теб. Харесвах те заради онова, което си. Няма право да е толкова хубав, мамка му. Мисли си, Шара. Ако не ме искаш в стаята си, казва той, само кажи и ще си тръгна. Тя се замисля и въздъхва драматично. Винаги ме поставяш пред толкова трудни решения. Той я целува по врата. Брадата му е гаделичка по устните. Хеме, казва Шара. Е? Пресяга се, хваща кувертюрата и я отмята. Предполагам, казва през смях, докато воя целува по ключицата, че ще е по-добре да се мушнеш под завивките. Кой съм аз да отказвам на посланика? Пита закачливо той и измъква ръце от бялото си кожено пълто. Толкова важно ли е било онова събрание? Пита се Шара, че се е прибрал да се преоблече. Изглежда, го е изрекла на глас, защото Вухане си я поглежда и казва: не съм се преобличал. Цяла вечер съм с тези дрехи. Шара се опитва да задържи тази мисъл, мисълта, че нещо не е както трябва. Но той посяга да разкопчае ризата си и тя започва да мисли за куп различни неща едновременно. Как искаш да легна? А ти как би искала? Ами, питам заради... заради хълбука ти. О! О! Да! Разбира се. Ето! Така добре ли е? Добре е. Много е добре даже. Ме-ме-ме, това е лоша идея, мисли си Шара, но бързо прогонва тази мисъл, за да се наслади на малката радост. Опитва се да я прогони, но не успява. Во! Да? Ти? Приятно ли ти е? Да. Сигурен ли си? Да. Питам, защото... знам. Знам. Просто. Прекалих с виното. Сигурен ли си, че ставата не те боли? Да не те притискам? Не. Добре си си така. Абсолютно. Добре си си. Ами? Може би ако се преместя насам. Ето така. По-добре ли е? Да. Звучи изпълнен по-скоро с решимост, отколкото с страст. Това е? Да. Това? Да. Не би трябвало да е толкова. Толкова трудно. Во! Ако не искаш да, искам. Знам, но... не е нужно да се чувстваш задължен или... не. Аз просто... просто. Богове! И се срива до нея на леглото. Секундите се източват в тъмната стая. Шара започва да се пита дали не е заспал. Съжалявам, тихо казва той. Недей, май не съм мъжът, когато помниш, прошепва той. Никой не очаква това от теб. Дишането му става тежко, сякаш се опитва да скрие сълзите си. Светът е нашата топилна пещ, прошепва той. И огънят ни оформя постоянно. Шара знае този стих. Кулкащава. Той се изсмива горчиво. Може би Волка е бил прав. Веднъж кулкащан. После млъква. Шара се чуди, що за мъж трябва да си, за да мислиш за брат си, когато лежиш гол в женско легло. После и двамата потъват в неспокоен сън. Шара се събужда трудно. Умът ти се мята в мазните тъмни води на махмурлука. Възглавницата жули лицето й като шкурка. Голите й ръце са измръзнали, а стъпалата й горят под юргана. Глас като лай. Ставай! Ставай! Възглавницата върху главата й се повдига и жестока дневна светлина пронизва Шара като с нож. Ставай, да му се не знае. Шара се обръща.
Малагеш стои до леглото й и държи сутрешния вестник, все едно е отрязаната глава на враг. Какво? Казва Шара. Какво? Слава Богу, сгащи е. Колкото до Вуханес, него го няма в леглото. Сигурно е избягал, пришпорван от срам, мисли си Шара и става болно. Дано не е така, защото противното би означавало, че Вуханес има наистина лошо мнение за нея. Прочети това, казва Малагеш и сочи една статия във вестника. Какво? Прочети го бе. Просто чети. Шара мушва ръка под възглавниците да си намери очилата. Слага ги как да е на носа си и първото, което вижда, е собственото й лице в черно и бяло на първа страница във вестника. Снимката я показва как стои на брега на реката. Зад нея се вижда мъртвото туловище на Орав, а в краката й лежи Зигрут, целият омазан в кръв, лицето му скрито зад вуал от мазна коса. Това, мисли си Шара, е най-хубавата снимка, която са й правили някога. Фотографът я е уловил в профил, стойката й е царствена, вятърът развява леко косата й, превръщайки я в мека баносова река. Текстът на статията удвоява изумлението й. Баликов спасен. Снощи централните квартали на Баликов станаха обект на внезапно, необяснимо и ужасяващо нападение от към река Солда. Потвърдено бе, че гигантско същество, наподобяващо воден обитател, природата на съществото принуждава този вестник да го нарича само и единствено съществото, защото всяко по-прецизно определение би могло да предизвика последствия от съдебно естество, е доплувало срещу течението на реката, пробило е леда и е започнало да отвлича минувачи от нашите красиви крайбрежни алеи и да ги дави в ледените води. Размерите и масата на това същество били толкова големи, че то успяло да събори няколко сгради край реката, преди градските власти да реагират. Цели 27 граждани са загубили живота си, а към 4 часа тази сутрин още продължаваха да пристигат доклади за изчезнали хора. Бройката на откритите трупове е много по-малка. Полицейското управление на Баликов бързо организира атака с цел да залови или убие съществото, но в резултат то нанесе сериозни щети на моста Солда, толкова сериозни, че мостът се срути, убивайки 6 полицаи и ранявайки други 9, сред които уважавания капитан Миклав Несрев. По наша информация, капитан Несрев вече е стабилен и се възстановява в лазарета на дома на 7 сестри. Отстраняването на тази заплаха за града ни настъпи по един изумителен начин, защото съществото бе в крайна сметка надвито и умъртвено от човек, когато най-малко бихме очаквали да видим в ролята на свой спасител. Вестникът получи информация, че наскоро назначената в Сейпурското посолство Ашара Тивани всъщност е Ашара Комейт, племенница на министъра на Сейпурското външно министерство Виня Комейт и правнучка на противоречивия генерал Авшакта си Комейт, последният кадж на Сейпур. Нашите източници потвърждават, че именно благодарение на нейните усилия и тактически умения съществото е било озъптено и убито. Посланикът и нейните помощници разпознаха природата на съществото и предписаха метод за неговото възпиране и отстраняване, каза наш източник в градската управа, който помоли да не споменаваме името му. Без нейната помощ още десетки, а може би и стотици граждани на Баликов щяха да загинат. Няколко полицаи също се изказаха похвално за поведението на посланика по време на атаката. Опитвахме се да евакуираме посолството, но тя настоя да дойде и да помогне, каза Виктор Поврой, сержант в полицейското управление на Баликов. Заеха се без бавене с задачата, тя и колегите й. Никога не съм виждал един толкова смел план да се съставя толкова бързо. На посланика и на градския губернатор Тюрин Малагеш трябва да благодарим и за спасението на капитан Несрев. Без тях, свидетелства Поврой, той щеше да се удави или да измръзне до смърт.
Все пак остават доста въпроси без отговор. Защо госпожа посланикът е скрила истинската си самоличност? Как се е здобила със специфичните познания, помогнали и да надвие такова същество? И какво да очаква Баликов сега, когато на властова позиция в града си отново имаме член на рода Комейт? Към този момент посолството все още не е излязло с официално изявление. Шара гледа втренчено вестника с трескавата надежда думите да се разтанцуват и преподредят в съвсем различна история. «О, не!» прошепва тя. «Да ти издухат прикритието. Да те разкрие врагът, да се здобиеш с досие във вражеска централа. Това е едно. Всички оперативни агенти са подготвени за това. Но да ти изтипосат името във вестника, да те разкрият не в тайните коридори на правителството, а в дюкяните, домовете и кръчмите по целия свят. Това е катастрофа. Не, повтаря Шара. Не, това не може да бъде. Да, проточва Малагеш. Този вестникът е континентална трибуна. Значи не се продава само в Баликов, а по целия континент, казва Малагеш. Да, реалността се стоварва отгоре й. О, не. Кой знаеше коя си в действителност? Пита Малагеш. Ти, казва Шара. Зигрут, во. Неколцина служители в посолството подозират, че съм повече от това, за което се представям, но беглото подозрение е едно, а съвсем друго е да ме обявят за. За правнучката на Каджа довършва вместо нея Малагеш. Да, лошо. Знам, че аз не съм казвала нищо. Никога не говоря с пресата. Зигрут не би го направил, казва Шара. Значи остава. Обмисля бързо възможностите. Виня вече не знае какво да мисли за леля си. По всичко личи, че Виня играе двойна игра, че не може да й се вярва. Но каквито и компромиси с съвестта си да е направила леля й, те трябва да са политически и в името на все по-голяма власт. А тази история може единствено да й навреди. Най-вече политически, упорито стеснява възможностите, пресява и отхвърля с надеждата да открие нещо друго, преди да е стигнала до неизбежния извод. Може да е бил само Воханес, казва накрая. Добре, но... Защо? Дребнаво отмъщение за снощи, възможно ли е? Пита се тя. Едва ли. Или я наказва за отказа и да се намеси в политиката на Баликов, или... Възможно ли е? Възможно ли е да ме използва с надежда да привлече вниманието на Галадеш? Пита Шара. И как ще постигне това, като ти съсипе прикритието? Малагеш вдига вежди. Ами, историята си я бива, не мислиш ли? Правнучката на Каджа спасява изневиделица Баликов. Нещо, за което хората дълго ще говорят. А когато става въпрос за геополитика, приказките са равносилни на действия. Светът ще обърне погледа си към Баликов. И точно тогава Воханес ще направи своя ход. Така де, познаваш го. Вообича светлината на прожекторите. Да, но... Това ми изглежда като възможно най-глупавия начин да пришпориш Галадеш към действие, казва Малагеш. Нали? Шара няма еднозначно мнение по въпроса. Помни и какво е казал в снощи, веднъж Колкаштан. Определено пропуска нещо, сигурна е. Така или иначе, знае, че повече не може да вярва на Во, че е било глупаво да му се довери, че е сгрешила непростимо, допускайки до делата си един толкова страстен, прекършен, раздвоен човек като него. Някъде наблизо се чува нещо като кашлица. Все едно някой си прочиства гърлото. Малагеш поглежда към прозореца и казва: «Какво беше това?
колкото до Шара, тя добре познава този звук. Чувала го е през цялото си детство. Съставен е от две трети нетърпение и една трета снисходителност. Нищо няма отвън, казва Малагеш, надзъртайки зад завесите на прозореца. Ако не броим тълпата, разбира се. Не съм си въобразила този звук обаче, нали? Шара поглежда към прозореца с затворени капаци до бюрото си. Долното ляво стъкло трепти странно, а отраженията са леко изкривени. Губернаторе, казва Шара, Били! Били ме извинила за малко. Ще повръщаш ли? Не е изключено. Просто трябва да помисля. Ще бъда долу, казва Малагеш. Но не разчитай още дълго да се мутая тук. Предвид мащабите на кашата, която предстои да почистя, много скоро ще трябва да се върна в щаба. Разбирам. Малагеш излиза и затваря вратата. Шара застава пред прозореца, точно когато в стъклото се появява лицето на Лелей. Изглежда, че имам не по-малко вина от теб, казва Виня. Шара мълчи. Не помръдва. Не говори. Само гледа. Колкото до Виня, тя е също толкова резервирана и хладна. Двете се гледат през стъклото с еднакви изражения, маски, зад които се промъкват подозрение, болка и недоволство. Трябваше да те спра много отдавна, казва Виня. Интересът ти към континента винаги е бил прекален. Но вместо да обуздая този интерес, аз ти се доверявах все повече, оставях те да действаш по свое усмотрение, без контрол от моя страна. И сега съжалявам. Може би трябваше по-често да те връщам у дома. Може би ти си права. Сега ми се иска да не бе отсъствала толкова дълго, да имаше поглед върху случващото се у дома, върху промените, които настъпват в парламента. Да усетиш сама подводните течения, деликатния баланс. Аха! Застрашила съм политическата и кариера, след като само преди няколко часа е преживяла пожар и сблъсък с Ораф. Шара не открива в себе си съчувствие към парламентарните незгоди на Леля си. Всъщност не открива у себе си желание изобщо да участва в този разговор. Стига и да слуша и да наблюдава как намеренията и мотивите на Виня кристализират в стъклото на прозореца като първа есенна слана. Общият тон се промени драматично и рязко, буквално за един ден. Десетилетия наред никой дори не се замисляше за сътрудничество с континента, но сега. Сега сме отворени за тази идея. Сега изневиделица сме любопитни. Въпреки всичките ми дългогодишни усилия, министрите изведнъж решиха да преосмислят отношението си към континента. А секретарите и асистентите им вкупом се втурнаха да преглеждат кореспонденцията си с континента и едно име, оказва се, изскача под десетки молби и петиции. Вотров, Вотров, Вотров. Стомахът на Шара трепва. Не е очаквала това. Е, до някъде го е очаквала. Само преди броени минути е стигнала до извода, че именно Ву е разкрил истинската й самоличност пред пресата, но определено не е вярвала, че безумният му ход може да сработи. И то точно преди изборите за градски старейшини. Сигурно чакаш, казва Виня, да ти съобщи решението си, т.е. какви действия ще предприема. Шара свива устни, примигва, но с това реакцията й се изчерпва. Виня клати глава. Трябваше да ти забраня да влизаш в склада. Да се сетя, че предвид манията си по континента няма да издържиш на изкушението. Шара вдига вежда. Чакай. За какво? Нищо чудно, че щом си научила за съществуването му, на секундата си решила, че трябва непременно да идеш там, продължава Лелеи. Да проникнеш по един или друг начин в склада, да си пъхнеш носа, където не ти е работа и да преровиш рафтовете му. Чакай. Лелю, Виня, не съм искала да влизам в склада. Наложи се. Сериозно?
Виж ти! Последно разбрах, че си разпитвала чистачка в университета за смъртта на доктор Пангуи. Следващото, което чувам, е, че си проникнала в склада, в сградата с най-строго ограничен достъп, която съществува по-настоящем в света, че си го подпалила и после си отишла да се сражаваш с речни чудовища с божествен произход, битка надлежно отразена на първа страница. С провалено прикритие. Искрено се опитвам да проумея как се е стигнало до това, Шара. И виждам само един възможен отговор, че ти, понеже си обсебена от мухлясалите мъртви богове, си намерила начин да идеш в склада, водена от едното любопитство, сякаш той е някакъв проклет музей, който да разгледаш. Успяла си да го подпалиш, като едва не си загинала в пожара и междувременно си пуснала на свобода някакво страховито божествено създание. Шара зяпва. Същисана е буквално и напълно. Всички налудничави неща, които е преживяла през последните две денонощия, изглеждат дребни и незначителни в сравнение с това. Аз... Складът беше миниран. Така ли? От реставраторите? Виня произнася името, сякаш говори за банда неграмотни селени, които си изкарват прехраната с отглеждане на картофи. Да. И как са влезли там? Ами, те. Използвали са чудо. Аха. Виня кима. Чудо. Те, чудесата, са много удобно нещо. Особено предвид, че повечето от тях, поне на теория, отдавна не би трябвало да са активни. И защо им е било да минират склада, пълен с неща, които са свещени за тях? За да си прикрият следите. И накъде водеха следите им, скъпа? Към. Искали са да откраднат нещо. И то е? Не знам. Складът беше миниран. И ти си задействала мината. Шара е толкова ядосана, че само отваря и затваря уста. Влизали са в склада, успява да каже накрая, с помощта на едно древно божествено чудо. Правили са го в продължение на месеци. И какво са смятали да правят с предмета, който са откраднали от склада? Не знам. Не знаеш? Да. За сега. Знам, че онзи предмет има нещо общо с стоманата. Това прозвучава жалко дори в собствените й уши. Разследването още тече. Виня кима и бавно се обляга в стола си, потънала в мисли. Говори с Малагеш. Говори с Зигрут. Или с друг някой тук. Вика Шара. Репутацията на Малагеш също пострада, казва Виня, защото складът беше в нейната юрисдикция, а сега от него има само купчина пепел. Колкото до твоя дрейлинг, по-скоро бих се консултирала с бясно куче, отколкото с него. Но най-вече, скъпа Шара, ме смущава фактът, че нито един друг агент на континента не докладва за подобен заговор. Да, защото тези хора са дяволски добри, за разлика от нас. Когато пристигнах в Баликов, заговорът вече течеше с пълна сила. Машинациите им са започнали много преди аз да се озова тук. Виня клати глава, загрижена и дори притеснена, сякаш слуша бръщолевенето на малоумен роднина по време на семейна вечеря. Не ми вярваш, отчаяно казва Шара. Шара, ти отиде в Баликов по свое усмотрение да разследваш голям международен скандал. А успя да предизвикаш още по-голям, много по-голям. Слава на морето, че континентът не знае за склада. Ако знаеха, че си опожарила стотици години история, щяха да поискат твоята глава и моята също. Можеш ли изобщо да си представиш последствията? И сякаш не стига това, ти успя да си провалиш и прикритието, което на този етап не ме изненадва особено. Или си суетна и глупава, или безразсъдна и глупава,
Не съм сигурна кое от двете бих предпочела. Забелязвам, че още не си споменала и дума за убийството на Пангуи. Ако не греша, това беше основната причина да те оставя в Баликов. Нали така? Ровичкането ти в тези грандиозни и тъмни заговори да е хвърлило случайно светлина върху смъртта му, кой го е убил и защо? Шара поглежда към бялото куфърче на Воханес под бюрото си и казва ожесточено. Сигурно щях да разполагам с нещо, ако ми беше разрешила да прегледам материалите от депозитната кутия. Виня изправя рязко гръб. Ако дръзнеш да го направиш, това ще е неподчинение на пряка министерска заповед. Аз първа ще проуча този материал. И ако сметна, че може да ти бъде от полза, тогава ще ти дам достъп до него. Така действа иерархията в командването. На нея е стъпила цялата ни разузнавателна агенция. И аз няма да позволя на арогантната си племенница да прецака системата само защото си мисли, че ако прочете достатъчно прашни книги, ще стане най-прозорливия агент на света. Болезненият ти интерес към божественото винаги е бил недостатък, а не предимство. И нека ти кажа, а ти ще ме слушаш внимателно, че първата ми инстинктивна реакция е да прекратя мисията ти в Баликов и да те кача на първия кораб, който потегля насам. Въпреки разгорещения спор, въпреки обещаното наказание, въпреки всичко сърцето на Шара трепва от радост. Да се прибере от дома в Галадеж. Ала защо има упоритото чувство, че разочарованието на Виня е някак твърде дълбоко? Възможно ли е Виня да ме дискредитира допълнително, активно? Тази мисъл изглежда безумна в първия миг, но после Шара си дава сметка, че самата тя често е прилагала този прием срещу враговете си. Защо да убиваш някого, когато можеш да го направиш на глупак? Но, продължава Виня, не мога да го направя. Заради онова, което си направила ти. Тук, в Сейпур, ти си героиня, Шара, спасителката на Баликов. Да живее бляскавата героиня, победила угроза, която сама е създала. По коридорите на властта се говори какво ли не, всички са пощурели и аз нямам никаква идея как ще приключи всичко това. Ще ми се да им кажа как си оплескала нещата, но това би означавало да им кажа за склада, което определено не мога да направя. Затова, вместо да рискувам своята функционираща и продуктивна политика, ще си крутувам и толкова. Няма да направя нищо, освен да им дам онова, което искат. Теб. Мен. Да. Повишавам те, скъпа. Вече не си временно изпълняващ длъжността посланик. Вече си нашият пълноправен главен дипломат в Баликов. Слагам те там, където няма как да съсипваш операции. Шара пребледнява. О, не. О, да. Излизаш на сцената на обществения живот под светлината на прожекторите. Временно си отстранена като агент на разузнаването. Губиш правото си на достъп до засекретена информация и до данни за всякакви мисии. Не си прави труда да отправяш запитвания до други агенти на министерството, защото те ще остават без отговор. На практика ще бъдеш лицето на Сейпур в Баликов, лице, което всички познават и до което всички ще се допитват. И без съмнение ще бъдеш посрещната с аплодисменти на новия си пост, отровно добавя Лелей. Гади се! Няма нищо по-страшно за един оперативен агент от това да го сложат на обществен пост, открит и уязвим за всички задължения и ограничения, които така лесно е заобикалял в сенките на предишната си кариера. Подозирам, че ще си страшно заета, казва Виня. По всичко личи, че Баликов и Сейпур умират да си говорят. И ще си говорят чрез теб. Не знам дали с онзи тип в отров заедно сте сглобили тази схема, но ако е така, сигурно много се гордееш със себе си, защото тя определено сработи.
Аз пък ще се погрижа по-голямата част от товара да падне на твоите рамене. Значи това е наказанието ми, мисли си Шара. Бих предпочела да ме осъдят и затворят. Но пък виня никога не е била склонна да проявява милост. Шара се изкашля. Има все по-силното чувство, че играе на батлан с противник, който тайно играе друга игра по други правила, но в момента е така отчаяна, че е готова на всичко. Лелю, виня. Чуй ме. Да, ако... Ако ти кажа, че в Баликов съществува реална и много сериозна опасност, че съм станала свидетел от първа ръка на доказателство, което сочи, че едно от божествата в някаква форма е оцеляло. Какво би направила тогава? Виня я измерва с пренебрежителен поглед. Това ли е голямата ти тайна? Ужасното ти подозрение? За това ли отиде в склада? Да. Сигурна съм. Напълно съм сигурна, Лелю Виня. О, Шара! Ще направя онова, което направих, когато чух това твърдение за последен път, преди 2 месеца. И предпоследния път, преди 7 месеца. И многото пъти, когато съм го чувала преди това. Получавам средно по 10 доклада годишно, в които се твърди, че боговете не са мъртви, че още беснеят някъде и планират завръщането си. Получаваме най-редовно такива доклади още от войната насам. Ако ги натрупам един върху друг, купчината ще се извиси колкото 3-етажна сграда. И всички те са напълно убедени, че това ще се случи. Защото континентът е убеден, че това ще се случи, че божествата им ще се върнат. Това е тяхната глупава легенда, отчаяната им мечта, също като дрейлингите с техния Дауфкинд. Изгубени крале и кралици, които един ден ще се върнат при тях с издути от вятъра платна. Това са глупости, Шара. Но аз съм най-опитният експерт по всичко божествено. Това не значи ли нещо? Ти си най-вманяченият ни по всичко божествено агент. Меко я поправя виня. А това е различно. Можеш да имаш своите интереси и дребни забежки, Шара, но преди всичко си слуга на Сейпур. Шара едва не повишава глас. Като тепли. Кой те държи на къса каишка, Леоче? Кой ти е влязал под кожата? Как така изведнъж стана толкова по-потайна и толкова по-ирационална отпреди? Но не го казва, разбира се. Противното би означавало да разкрие подозренията си пред виня, а да й дава подобно предимство би било глупаво. Може пък да ти се отрази добре, казва виня. Току виж най-после си извлякла някаква поука за себе си. Шара кимва. Изглежда съкрушена, но вътрешно си мисли. Вярвам, че вече научих много, Леоче. Неприятно ми е да го кажа, но ще те помоля повече да не се свързваш с мен по този начин, скъпа, казва виня. Поне докато нещата не утихнат. Трябва да сме особено внимателни сега, предвид случилото се. А чудесата, както добре знаеш, са нещо много опасно. Усмихва се тъжно. Довиждане, миличка. Бръсва с пръсти стъклото и изчезва. Шара стои в празната стая и се чувства по-сама от всякога. Шара затваря бавно капаците на прозореца. Ръцете й треперят от гняв. Никога не се е чувствала толкова неоправдана. Все едно е видяла със собствените си очи как екзекутират предишното й аз и не е могла да спре екзекуцията. Прекалено съвършено е, мисли си тя. Виня ме смаза прекалено съвършено. Точно за това ме е толкова яд. Тя знаеше точно какво да каже, което с нищо не намалява гнева и, разбира се, иска и се да има някого, с когото да поговори за това. Ала единственият човек, с когото е разговаряла откровено за божественото, е Ефрем Пангуи през няколкото дни, които са прекарали заедно. Поглежда бялото куфарче под бюрото.
прави няколко крачки, измъква куфарчето, слага го на плота и мисли. Шара Комейт е завършила школата на външно министерство с рекордно висок резултат. Завършила е академията Фатхори с пълно отличие. И винаги е била една от малцината оперативни агенти на висока позиция в министерството, които лично пишат докладите си и ги предават на време, добродетел, с която Шара искрено се гордее. Винаги е била добрият войник. Винаги по устав. И ето докъде ме доведе това, ала все още няма куража да отвори куфарчето. Просто помни, казва си тя, че вече нямаш кариера, която да изложиш на риск. Ключалките се отварят с остро изштракване и капакът се повдига. Вътре има купчинка документи, вързани с канап. Листовете са изписани с дребен разкривен почерк и не е нужно Шара да се вглежда в наклоненото Т или кривото М, за да познае почерка на Ефрем. Първият лист се различава от останалите, явно е писан набързо и в последния момент. Вероятно разполага само с днешния ден да изчете материалите. След историята, Сураф, хората на Виня много скоро ще пристигнат в посолството. Шара се настанява удобно на стола и развързва канапа. Здравейте! Щом четете това, значи сте намерили депозитната кутия, която принадлежи, въпреки серията измислени имена, на доктор Ефрем Пангуи от Галадеш. Това едва ли е новина за вас, а и предвид факта, че единствената препратка към съществуването на тази кутия е една бележка, шифрована с микс от стари езици, бешатски, чотокански, дрейлингски и аврантийски, здравият разум подсказва, че само човек с задълбочен опит в превода на стари езици би бил в състояние да стигне до тази кутия. Така че май трябва да кажа. Здравейте, Шара. Щом четете това, значи аз или съм мъртъв, или съм изчезнал, или съм на сигурно място под ваша протекция. Дано да е последното. Надявам се, че докато четете това, аз съм с вас и двамата се смеем на драматично писание, което се е оказало така излишно. За сега обаче аз никак не съм убеден, че е излишно. Прилагам личния си дневник или поне онази негова част, която успях да изнеса от кабинета си, воден по време на престоя ми в Баликов от 12-то число на месеца на Скорпиона до 4-то число на месеца на Плъха. Надявам се, че информацията в дневника ще послужи да бъде довършено моето проучване. Докоснах се до една истина в Баликов, която е достатъчно опасна да се притесня за живота си. Само дето не съм до край сигурен каква е тази истина. Вие обаче сте в известен смисъл по-мъдра и по-опитна от мен, затова се надявам да успеете там, където аз се провалих. Надявам се да се видим пак, а ако не, желая ви успех в проучването и добро здраве. Искрено ваш, Ефрем Пангуи, месец на Плъха, 16-ти, дневник на Ефрем Пангуи. Месец на Скорпиона, 12-ти, Баликов. Това е нелепо. Преглеждам бележките си в своя кабинет. По-неуютно и тъмно място трудно може да се намери, както и списъка от склада на министър Комейт. И съм поразен от чудесата, които сме запазили, които сме съхранили, както и от непосилния размер на поставената ми задача. За сега съм отхвърлил едва 3/4 от подбора и съставянето на списък от документи, закони и едикти, издадени от континентални жреци, божества или божествени представители, всичко, което влиза в графата на значимите политически промени. Задължен съм да използвам този ужасен термин за онова, което търся в действителност. Купчината документи вече стига до коляното ми. Случвало се е да се пошегувам, че ще умра, затрупан от бумаги, но точно сега това не ми звучи като шега, а като предсказание. Материалът е изумителен, да, само преди броени месеци бих убил да се здобия и с малка част от него. А сега имам чувството, че се давя в съкровища. Бележки, бележки,
Дано намеря място, където да ги държа. Месец на Скорпиона. 27. Вече се появява някакъв модел. Трябва да допусна, че е възможно да съм пристрастен. Търсех най-очевидната връзка. Нощта на събора и основаването на Баликов. И макар да съзирам достатъчно индикации за наличието на връзка, това още не значи, че съм прав. Но фактите остават. През 717, когато божествата и техните народи все още се боричкали за територии, един теалващански жрец написал поредица есета за ползата от съюз с Юкощан. Тези есета станали изключително популярни в цял Теалващан, хората се събирали и ги четели на глас. През 720 на другия край на континента група вуортящански поборници помогнали на странстващ олвощански монах да се прибере у дома и после надълго обсъждали колко общи неща имат със своите съседи, нищо, че са във война с тях. Научаваме това от няколко писма, изпратени до върховния вуортящански дякон, който на свой ред е отбелязал, че одобрява това отношение. През същата година в Аханащан един окръжен магистрат пише на сестра си за градско събрание, по време на което нееднократно била изразявана симпатия към колкащаните, въпреки проточилата се война на шест фронта. И прочие, и прочие. Мога да цитирам поне още 30 примера за нескрита симпатия към вражеските божества. И още примери изкачат почти ежедневно от моята купчина с документи, въпреки че по същото онова време божествената война се водила с пълна пара. После, внезапно, през 723-та, шесте божества се почувствали длъжни да се съберат в нощта на събора, на мястото, където по-късно щял да се издигне Баликов, да изгладят противоречията си и да създадат пантеон от повече или по-малко равностойни божества. В същото време всички религиозни текстове, които съм чел, твърдят, че божествата са стигнали сами до тази идея, без да се консултират със своите смъртни последователи. Пак според тези текстове това решение било взето еднолично от божествата, което звучи логично, защото няма причина един бог да се допитва до богомолците си, както един политик би се допитал до своите избиратели. Ала изглежда очевидно, че тази промяна е къкрила от години сред техните паства от смъртни. Двете групи, на смъртните и на божествата, не са били толкова стриктно разделени, колкото се опитва да ни внуши историята. Това е едно много смело заключение, разбира се, сродно на това да отгатнеш дестинацията на кораб според посоката, в която вятърът тласка морските птици. Ала все пак оформя силуета на онова, което очаквах да видя. Ще ми се да можех да пиша на шара за това, но не съм докрай сигурен, че интересът и към мен е бил искрен. Така де, с хората като нея човек никога не знае. Има едно кафене, където свикнах да ходя, съвсем близо до престола на света. Баликов е объркан град, примигването все още вибрира в костите му, но в това кафене аз гледам как децата играят и се карат, как жените клюкарстват, мъжете пушат, пият, играят карти и ухажват жените, в повечето случаи неуспешно. Хората се влюбват и се дърлят за глупости дори на лудо място като това. Животът продължава и това е добре. Месец на ленивеца, 15-ти, красноречив е фактът, че аз, отколешен любител на библиотеките, започвам да се уморявам от задачата си. Нямам търпение да приключа с това и да продължа със следващата си задача, а именно проучването на каджа. Нелепо е, че за този човек, чийто профил краси монети, знамена и прочие, знаем почти толкова малко, колкото и за божествата. Особено оскъдна е информацията за това, как всъщност е успял да ги убие. Разбирам защо министърката поиска от мен да проуча най-вече този въпрос. А аз, в глупостта си, я убедих,
че континенталите все още се чувстват исторически свързани с божествата и затова проучването на тяхното естество би донесло по-голяма геополитическа полза. Чуйте ме само. Говоря като Шара. Следващата задача винаги ни се струва по-интересна. Вярно, но истината е, че аз винаги съм бил запленен от Каджа. Той се появява внезапно, син на богато колаборационистко семейство, изплува на повърхността на историята и пори устремно вълните й. Проучил съм множество фамилни дървета, без да открия почти нищо за него. Според част от информацията, баща му дори не се е женил. Възможно ли е Каджът да е бил роден от незаконна връзка? И бил ли е изобщо син на онзи човек? Вече не говоря като Шара. Дрънкам като махленска клюкарка. Понякога ходя в онези квартали на Баликов, които са пострадали най-тежко от примигването. Там стълбите приличат на ниви с гигантска царевица, издигат се към небето и свършват като отрязани. Децата играят шантава игра, предизвикват се кое ще се качи най-нависоко, после хукват обратно по стълбите. Тичат нагоре-надолу по стълбите, отново и отново, вечно бързат, но така и не отиват никъде. Симпатизирам им. Трябва да се съсредоточа, да проуча нишките на историята, датите и календарите и да видя дали съвпадат. И ако не съвпадат, както очаквам да стане, какво означава това за континента? Какво означава за Сейпур? Месец на ленивеца, 29-ти. Вчера срещнах нещо, което май не е позволено от закона. Овощанска монахиня. Поне мисля, че беше монахиня. Не съм сигурен. Почивах си, приседнал на слънце край Солда и скицирах моста, който е много по-тесен от нормалните мостове, но да не забравяме все пак, че е бил предназначен за пешеходци и конници и стените зад него, когато тя се появи, ниска жена без коса и с оранжева роба. Попитаме какво правя и аз и казах. Показах и скицата си и тя много я хареса. Съвсем точно сте уловили същината, каза тя. А уж чудеса вече нямало. Попитах я за името й. Тя отвърна, че нямала име. Попитах я за името на ордена й. Тя отвърна, че нямала орден, а само няколко значки за храброст. Последното беше шега, предполагам. Попитах я какво мисли за Баликов. Тя свира мене и отвърна, че бил в процес на преизмислене. Попитах я какво означава това. Забравянето, каза жената, е красиво нещо. Когато забравиш, отваряш широко вратите на промяната. Континентът трябва да забрави. Той се опитва да помни на всяка цена, а това е лошо. За да стане гасеницата Пеперуда, трябва да забрави, че някога е била гасеница. Направи ли го, ще е все едно никога не е имало гасеница, а от самото начало е имало само Пеперуда. Думите й ме поразиха толкова дълбоко, че за известно време потънах в мисли. Жената метна две камъчета в реката, поклони ми се и си тръгна. Месец на костенурката, втори изумителни открития и страшни. Дискусиите, които открих и които са се водили непосредствено преди началото на великото разширяване, хвърлят ярка светлина върху странните отношения между божествата и смъртните. През периода 768-769 година. В Аханащан един жрец стоял на брега и всеки ден проповядвал размислите си за чуждите земи. Във Вуортящан един майстор фехтовач посочил планинските каньони на изток, под по това време дрейлингските земи, и коментирал как ли пада дъждът от другата страна на планината, с което вдъхновил многобройни експедиции. По-късно в Юкощан певица с корец непременно трябва да проуча този термин и спяла тридневна поема за океанските течения, които те отнасят към далечни земи и далечни хора и прочие, и прочие. Видно е, че континенталите са мислили за земи извън своите.
намерих истинска съкровищница от текстове, които разсъждават за териториите извън географските познания на континенталите по онова време. Изчетох куп божествени декрети и други документи от същия период, без да открия и една дума за земите отвъд бреговете на континента. Странно е, че божествата са запазили мълчание по този въпрос, който очевидно е вълнувал тяхното човешко паство. Забележете обаче как се променя общият тон на континенталите през периода 771-774 година. В Колкащан един градски съдия заявил, че щом континентът е благословен от божествата, значи всичко му принадлежи. Континенталите притежават звездите, облаците, вълните в океана. Във Вооръртящан една жрица на бесилото попитала защо правят оръжия, които няма да проливат кръв, защото няма войни, в който да се бият, и поставила въпроса дали това не е грях. В Аханащан една муслинга, нещо като монахиня, написала поетичен епос за това какво ще стане, когато Аханащан порасне толкова голям. Жив ли е бил градът? Трябва да проуча допълнително този въпрос, че започне сам да си вреди, пораждайки дисхармония, глад и изтощение. Въпросният епос станал изключително популярен, предизвикал множество дебати и общо усещане за тревожност, имало дори такива, които настоявали муслингата да бъде хвърлена в затвора. Континенталите, макар и периферно, определено са мислили за експанзия. Очевидно е, че са се страхували от изтощение и глад и нещо повече, чувствали, че заслужават да се разширят и да придобият нови места. Божествата обаче не мислили за разширение. Колкан полагал основите на философията, която скоро щяла да доведе до периода на личното му правосъдие, а Таалхавраз, най-саможивият от божествата, строял стените на Баликов. А според мен, точно през онзи период Таалхавраз е променил цялото естество на града по много по-дълбоки и невидими с просто око начини. Всички божества си имали своите грижи и нехаяли за екзистенциалните проблеми на своите народи. И въпреки това, през 772 всичките шест божества се срещнали в Баликов и решили решение, което доскоро се смяташе за един напълно необясним и спонтанен жест – да започнат великото разширение, инвазия и завладяване на всички съседни народи и страни, включително Сейпур. Архивите сочат, че самите континентали са били до някъде изненадани от това решение, макар че не виждам защо, след като същото нещо е занимавало умовете им от години. Аргументът, който изтъквам, може да изглежда неубедителен, но той почива на множество писмени доказателства. През годините открих близо 600 други примера за подобно явление, макар и в много по-малък мащаб. Укази, издадени едва след като се е създала значима обществена подкрепа, закони, написани след като всички така или иначе вече ги спазвали, наказания и предразсъдъци, които се били наложили много преди божествата или техните институции да ги припознаят като свои. Списъкът е дълъг. Моделът е безспорен. Континенталите вземали решения, формирали си мнение, а божествата ги превръщали постфактум в закони и укази. Така че кой е водел и кой е следвал? Възможно ли е гореизложените доказателства да сочат към система на управление, базирана на неофициални допитвания до народа? Понякога се чудят дали континенталите не са били като рибен пасаж. Една рибка сменя едва доловимо посоката си. Стотици други следват примера й и така, докато целият трептящ облак не смени курса си. А божествата са били сумарното олицетворение на този облак, олицетворение, да речем, на всенародното подсъзнание. Или са черпели силата си от мислите и молитвите на милиони хора, ала в същото време са били поробени от тези мисли и молитви, гигантски страховити марионетки,
принудени да танцуват в ръцете на милиони кукловоди. Тази теория, това познание, може да бъде изключително опасно, струва ми се. Континенталите черпят толкова гордост и сила от мисълта, че са имали одобрението на божествата. Но дали е възможно да са чували само ехо на собствените си гласове, усилено хилядократно в прехода им през странни пещери и тунели? Когато са говорили с божествата, дали не са разговаряли с гигантски отражения на самите себе си? И ако съм прав, това ще означава, че континенталите изобщо не са получавали заповед да нападнат Сейпур. Никой не им е заповядвал да ни поробят, нито да наложат бруталния си режим на целия познат свят. Боговете са осъществили инвазията, защото континенталите са я поискали. Всичко, което знаем, е лъжа. Откъде са дошли боговете? Какво са представлявали? Трудно ми е да спя напоследък. Измъчват ме какви ли не мисли. Късно вечер се качвам на покрива на посолството да поиграя карти. Това ме успокоява сякаш. Белезите в небето се виждат ясно. То е като пътна карта на сблъскващи се реалности. Толкова много е забравено. Ако този град е какавида, то тази какавида е грозна. Месец на костенурката, 24-ти, министърката е доволна от напредъка ми, но помоли за още доказателства, които потвърждават тезата ми. Вече съм натрупал огромно количество противоречия в историята на континента и по моя преценка те са достатъчно, но щом министърката иска още, ще и ги намеря. И все пак, случи се нещо абсурдно, сред купищата документи в кабинета си открих писма в много лошо състояние, писани от войник, който е бил приближен на лейтенант Сагреша и следователно приближен на самия Кач. Как е възможно да съм пропуснал това? Да съм ги подминал? Понякога ми се струва, че някой бърника в документите ми в университета. Но може и да е само глупава параноя, не знам. Но онова, което е написал войникът, отваря очите ми широко. От известно време подозираме, че Каджът е използвал някакъв вид метателно оръжие. Топ, пушка или арбалет, заредено със специален вид огън или светкавица, срещу които божествата са били беззащитни. Ала сега ми се струва, че сме подхождали неправилно към въпроса. Питаме се какво е било оръжието, а не какво е изстрелвало. Ала този войник говори за твърд метал или черно олово, които Каджът произвеждал, съхранявал и пазил. Ето, например, в откъса, където описва екзекуцията на божеството Юков. Последвахме Каджа до едно място в града, храм в бяло и сребърно. Стените му приличаха на звездно небе. Имаше много лилаво стъкло. Не виждах Бога в храма и се разтревожих, че може да е капан. Но нашият генерал не беше притеснен, зареди своето черно олово в ръчното си оръдие и влезе. Мина време и ние започнахме сериозно да се тревожим, но после се чу изстрел и нашият генерал излезе бавно от храма, като плачеше ценно парченце история, без съмнение, но и революционно също така. Ами ако не оръдието е било важно? А металът, който е използван за изстрела? Знаем, че Каджът се е интересувал от алхимия, имаме писмени паметници за неговите експерименти. Ами ако е изобретил материал, срещу който божествата са били беззащитни, както ние сме беззащитни срещу стрела в сърцето. Още по-странно, войникът пише, че Каджът споменал за Джинифрит, който живеел в бащиното му имение в Сейпур. Известно ни е, че някои сейпурски колаборационисти са получавали божествени слуги като награда, но би било скандално да се потвърди, че не е друг, а Каджът е имал толкова близък контакт с божествено създание. Слугите джинифрити оправяли леглата на господарите си, сервирали им храна, вино. Не ми се мисли как биха реагирали хората, ако се разкрие, че Каджът е бил обгрижван по такъв начин. Ще се опитам да науча още нещо по въпроса,
преди да изпратя тази информация на министърката. Месец на котката, 20. Не знам как новите ми разкрития биха се отразили на репутацията на Каджа. Открих още писма, писани от приближени немо хора, от периода непосредствено след завладяването на Баликов, когато Каджът потънал в толкова дълбока депресия, че не говорил с никого. Потвърдих, че таинственото оръжие на Каджа наистина е използвало муниции от черно олово или твърд метал. Метал, чиято реалност не можела да бъде променена чрез божествена намеса. Както божествата, така и техните слуги били беззащитни срещу веществото, Каджът просто е трябвало да измисли начин да го изстрелва, така както е било измислено обикновеното огнестрелно оръжие. Ала как го е открил? Това не бях очаквал. След бруталното клане в Малидеш, когато се и пурите се разбунтували заради ужасната екзекуция на малоумното момиче, Каджът явно толкова се вбесил, че наистина започнал да провежда експерименти, както гласи официалната историческа версия. Новото е, че разбрах кой е бил обектът на експериментите му. Семейният слуга Джинифрид. От прочетеното излиза, че тези експерименти са приличали на изтезания, на чудовищни изтезания дори. Джинифридът бил обвързан да служи на семейство Комейт и да изпълнява волята им безпрекословно и Каджът го принудил да му съдейства в експериментите, горял и изтезавал създанието, докато не открил материал, който действа не само срещу Джинифрита, а срещу всички божествени създания, включително самите божества. И след като успял, екзекутирал слугата, който бил с него още от детството му. Дали това ще го издигне още повече в очите на радикалните националистически фракции в Сейпур? Или и те, като мен, ще бъдат ужасени от разкритието? Все още не съм открил нищо за произхода на Каджа по майчина линия. Дали и той, също като божествата, не се е появил без обяснение на Сейпурския бряг, изплют от морето на историята? Месец на мечката, 19, боя се, че ме грози опасност. Следят ме, сигурен съм. Таксиджията на улицата, чистачката в университета, вестникопродавецът, който постоянно виси на моята улица, без да продаде и един вестник. Наблюдават ме. Днес си направих експеримент. Изпратих доклада си до министърката чрез нашето устройство за телекомуникация, като държах улицата под око. Вестникарят висеше там, както обикновено, но след минутка дотича някакъв младеж, прошепна му нещо на ухо и се отдалечи на бегом. Вестникопродавецът остана още няколко минути на улицата, после се махна. Възможно ли е да чете докладите ми? Възможно ли е някой да прихваща комуникацията ни? И как да съобщя за това на министърката? Дали да не се свържа някак с Шара? Или да говоря с губернаторката? Какво изобщо бих могъл да направя, без те да ме засекат? Месец на чучулигата, 6, вече съм сигурен. Част от черновите ми са били откраднати, липсват страници и от списъците с предмети от губернаторския склад. Но не знам дали мога да се доверя на губернаторката. Подозирам, че сред служителите има информатор. Градските старейшини са ми вдигнали мерника. Иска им се тълпата да ме линчува, да ме убие. Организират протести пред университета, а от посолството не мога да очаквам помощ, защото главният ни дипломат е малоумен. Как изобщо можах да дойда тук? Започнах да изпращам на министърката съобщения, които, надявам се, ще събудят у нея подозрение или дори гняв. Бавя докладите си, после ги изпращам непълни и с глупави извинения. Това би трябвало да й подскаже, че нещо не е наред. Само дето започнах да подозирам и нея. По цял ден мисля за благословените и какво може да означава това не само за Сейпур, а и за континента. Лъжа ли е всичко, в което вярваме?
месец на Ч, 29-ти, трябва ли изобщо да пиша за това честно? Честно, честно. Правописът ми бяга. Благословени. Следете прозорците, следете. Месец на плъха, 4-ти, историята не ще ни позволи да забравим. Тя се маскира, подлъгва ни, че е някой друг, някой нов и чудесен. Но не ни дава да забравим. Мисля, че ще умра в Баликов. И може би точно тогава какавидата ще се отвори. Шара обръща нежно последния лист и го поставя върху другите. Долу някой вика за още кафе. Друг му отговаря, че кафето идва. Гълъби гукат на покрива на посолството, клюкарстват на собствения си език. Прималявай! Едва не пада от стола. Светогледът е набор от хипотези, от общоприети аксиоми, неизменяема постановка на нещата, която е такава, защото винаги е била такава и не може да е друга. Всяка друга постановка, всеки друг свят е непълно непонятен за този светоглед. Шара винаги е смятала, че определени светогледи са по-гъвкави от други. Някои са късогледи и строго ограничени, други са доста по-широки, с пропускливи граници и ръбове, през които идеите и събитията преминават, без да срещнат съпротива. Шара винаги е смятала, че притежава светоглед от втория вид. Ала сега? Сега има чувството, че всички хипотези и аксиоми, които са оформили нейния свят, се разпадат под краката й и тя всеки миг ще пропадне в бездна. Колко крехко и мъничко нещо е светът! Всички мистерии, убийства и интриги от последните дни се смаляват до пълна безсъдържателност. Лъжа е. Всичко е лъжа. Всичко, на което са ни учили, е лъжа. Стяга купчинката листове с нова връзка, връща вързопчето в куфърчето и го затваря. Свещеният град. Аз пея и играя, танцувам и подскачам. И весели шарки тъка, ала не ме ядосвайте, деца, че в огнищата на Баликов няма толкова син пламък, нито толкова силна буря в Южното море, нито стихия толкова страшна на света, които да се мерят с гнева ми. Казвам се Юков и не забравям. Юкощава, книга 6. Дните се търкалят. Срещи и още срещи. Шара вече не е личност, а персонаж, физическото въплъщение на поста си. Пост, който би трябвало да й дава власт, но в действителност и връзва ръцете. Мести се от една съвещателна зала в друга съвещателна зала и слушва просбите на Баликов, просбите на континента, просбите на данъкоплатците, на търговците, на богатите, на бедните. Ежедневието й се е превърнало в дневен ред, който тикват в ръцете й, щом прекрачи прага на поредната съвещателна зала, парад на скучни и безсъдържателни имена. Днес имате среща с Асоциацията за законодателно сътрудничество на квартал Киври. Казва и някой, или чакат ви от Комитета за културна благотворителност, или следващата ви среща е с представителите на Лигата за градско планиране и прерайониране на Централен Баликов. Няма по-жесток ад от работата в комисии, скоро решава тя нещо, което виня без съмнение знае. Какво ли удовлетворение изпитва Леля и при мисълта, че е насадила на пачи яйца, мисли си Шара. Ето е, участва в комисии, които решават кой да бъде номиниран за председател на други комисии, после участва в заседание на комисия, което има за цел да формулира дневния ред на бъдещи заседания. След това участва в заседание, което трябва да реши кой да бъде назначен, да назначава назначения за комисиите. Шара издържа всичко това с усмивка, което, по нейно мнение, си е истински подвиг, защото вътрешно кипи от пощръклели тайни. На моменти и се струва, че градът е претъпкан с тиктакащи бомби, които могат да се взривят всеки миг, че само тя знае за тях, но не може да отвори уста, за да предупреди останалите.
Всяка сутрин се буди обляна в студена пот и скача от леглото да прегледа вестниците, убедена, че на първа страница я чака някакъв смъртоносен заговор, избухнал на броени пресечки от посолството. Ала светът крутува. Сейпурски кранове възстановяват моста над Солда. Вуханес не я е търсил след среднощното им фиаско и Шара още не може да реши дали това го оневинява или напротив, дори да не мисли, че именно той е провалил прикритието й, пак не е сигурна дали ще е в състояние да го погледне в очите. Отсъствието на Ернст Уиклов се е проточило твърде дълго. Малагеш, след като е получила няколко остри телеграми от офиса на районния губернатор, се връща неохотно към обичайните си задължения. Още един пример за дългата ръка на Леля Виня, мисли си Шара. Ала на първо място в съзнанието на Шара са страниците от дневника на Пангуи и тя смъка удържа усмивката си, докато изслушва тревогите на Баликов и на континента и едновременно с това си мисли. Само лъжи. Всичко това са лъжи. Всичко, в което тези хора вярват, всичко, в което Сейпур вярва, е построено върху лъжи. И аз съм единственият жив човек на този свят, който го знае, а най-вбесяващото е, че не се е приближила и на йота до убиеца на Пангуи. След всички престъпления, предателства и ужасни разкрития, истината за убийството, което я е довело в Баликов, продължава да я убягва. Натискай и натискай, дърпай нишките, докато не се разплетат. Не е виждала Зигрут повече от седмица. Това всъщност е добре, пратила го е да наблюдава такачниците на Уиклов. Самият Уиклов може да е изчезнал, но такачниците си стоят, а именно те са единият елемент от троицата на реставраторите, останалите два са стоманата и откраднатото от склада. Виня изрично е предупредила да се въздържа от агентурна дейност, да, но да стоиш на улицата и да наблюдаваш сграда не е непременно част от тайна операция, нали така? С други думи, за сега Шара наблюдава и чака. По-точно чака да се стъмни. Защото се надява тази нощ да свърши малко истинска работа. Зигрут клечи в уличката, вдига глава. Толкова е тъмно, че ако не знаеш кое око му липсва, няма да го различиш в мрака. Закъсня, казва той. Млъкни, сопва се Шара и подтичва към него. Цяла вечер се опитвам да избягам. Тези заседания са като крадци, следят те, изчакват да си отклониш вниманието за миг и точно тогава ти скачат. Спира, задъхана е. Зад Зигрут, напряко на уличката, има единична тебеширена линия, същата тебеширена линия, каквато Шара е начертала преди седмици, докато се е опитвала да проумее как е възможно човек да изчезне посред бял ден в сърцето на голям град. Носиш ли ги? Зигрут вдига една брезентова торба. Не беше евтино. Е, не съм и очаквала старите пари да са евтини. Дай да видя. Сяда на паважа и преглежда съдържанието на торбата. 3 килограма монети, всичките от различен вид и с различен номинал. Но има две общи неща. Всички са много стари и всички са от континента. Изглежда, сме покрили всички градове, казва Шара. Таалващан, Вуртящан, Кулкащан, Аханащан, Ол. Чакай малко. Улвощан. Зигрут вдига рамене. Това е безценен артефакт, възкликва тя. Помоли ме да намеря възможно повече различни монети. Не ме питай какво ми струва това. Шара оглежда монетите. Така. Добре. Много различни маркировки, много различни значения. Въпросът е кое от значенията има значение. Зигрут я стрелва с празен поглед. Какво? Нищо, казва Шара. Има само един начин да разберем. Обръща се и мята монетите отвъд тебеширената линия.
Те падат със звън върху бетоновата настилка, подскачат, дрънчат и накрая падат сред буклуците. Зигрут и Шара тръгват по уличката да ги огледат. Сребро, сребро, мърмори си Зигрут. Сребро. А, ето тук. Улово. Шара протяга ръка, Зигрут слага монетата в шепата й, после двамата продължават напред. Сребро, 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 сребро. Улово. Пак сребро. Две уловни. Шара и Зигрут се срещат в тази уличка две нощи всяка седмица. Шара би искала да са три, но дневният ѝ ред не го позволява. Има куп вечерни събития, приеми, вечери и прочие, които изискват присъствието на главния дипломат. Ала именно тази уличка и нейната невидима врата занимават мислите на Шара денем и нощем. Как функционира тази уличка? Според какво? Според календарните дати? Според часовете на денонощието? Според фазите на луната? Или зависи от какъв ъгъл се приближаваш? Но по думите на Зигрут, първият изчезнал бил паднал през тези невидими врати, а вторият минал през тях, така че последното предположение е малко вероятно. Или трябва да има човек от другата страна на входа, за да ги пусне. Или действа само за мъже, но не и за жени. Стига, това е нелепо. Проба и грешка. Проба и грешка. Отхвърляш всички възможности, докато не остане само една. Шара събира уловните монети. Шепата й е вече пълна. Сяда на улицата да ги разгледа една по една. Е, казва Зигрут. Шара продължава да брои под нос. Е, да, да. Точно както си мислех, всички уловни монети са или юкощански, или колкащански, или улвощански. Останалите са си останали сребърни. Зигрут пали лулата си. Петносаните тухлени стени грейват в оранжево, грейва и окото му. Е, и, е, и, каквото и да се случва в тази уличка, то се случва на определени предмети с определена маркировка. Реакция, като при химическите реакции. Необходимо е нещо специфично. Не заклинание, нито някакъв жест, а... Не знам. Нещо, което изглежда по определен начин. Като пазач, казва Зигрут. Като какво? Като пазач, който варди портите на крепост. Носиш ли си значката? В правилните цветове. Правилното знаме ли развяваш? Ако не, няма да минеш. Да, сигурно би могло да се оприличи на унифор. Шара млъква рязко. Извръща се бавно да погледне към уличката. Какво? Пита Зигрут. Униформа. Зигрут. Кое е последното, изчезнало в тази уличка? Онзи, дето караше колата. Да. Но искам да мислиш за тази уличка като за портата на крепост. Тук има нещо невидимо, което действа като пазач, точно както каза ти. Проверявам униформата, казва Зигрут. И? И се питам. Шара вдига глава към него, очилата й лъщят на лунния светлик. Ще можеш ли да се здобиеш с традиционните кулкащански дрехи, с които бяха облечени нападателите в къщата на Вуханес? Зигрут въздъхва. Ох, да му се не знае. Още една студена нощ, поредното опушено от тънки облаци небе, поредната бледа като старо петно луна. Зигрут излиза иззад ъгъла с тежка раница на гръб и Шара се изправя. Този път ти закъсня. Защо се забави толкова? Трудно ли намери дрехите? Дрехите, бавно отвръща той, не бяха проблем. Носи ги. Бърка в раницата и подава една. Дрехата е от сива вълна. Платът е тъкан толкова плътно, че прилича на тюленова кожа. Нищо чудно, мисли си Шара.
Кокашканите не биха допуснали и най-нищожния шанс нещо да се види през дрехата. Браво! Браво! Казва тя. Искам ли да знам как си се здобил с това? Той свива рамене. Наложи се да поухажвам няколко полицаи. Което е поредното доказателство, че най-лесното решение е най-доброто. Те, изглежда, ме харесват. След ораф. Шара опипва подгъва на дрехата, малките й пръсти шарят по тъканта. Хайде, хайде. Трябва да... Чакай. Плътът при врата е твърд, не просто колосан, а сякаш е покрит с засъхнала боя или... Чакай, това... Това кръв ли е? Мислиш ли, че съм имал време да ги пера? Шара въздъхва. Е, работата изисква жертви. Така? Хеме. Да. Тук. Напипва нещо твърдо в яката на дрехата, обръща яката и започва да дърпа вълнените нишки. В яката има тънко медно колие с символа на Колкан. Опипва останалата част от дрехата и открива твърди бучки при китките, глезените и на кръста. Всички те са дребни бижута с стилизираната везна на Колкан. Шара се засмива от сърце. О, да! Най-после! Точно както очаквах. Не са монети, но имат подобна маркировка. Това е истински пробив. И е толкова очевидно. Не знам как не се сетих. Поглежда усмихната към Зигрут, очаква и той да е усмихнат, но той я гледа сериозно, напрегнато. Какво има? Ами, чудя се. Как да ти кажа нещо? Как да ми кажеш нещо? С прости думи и право в очите, надявам се. Той търка брадичката си. Хубаво. Тъкачниците... Онези, дето искаше да ги държа под око. Да, отначало всичко изглеждаше нормално. Просто вълна, прежди, работници, килими. Скука. И днес обаче и вчера в две от тъкачниците видях един човек. И на двете места. Шара отпуска бавно ръце, без да пуска дрехата. Кого? Зигрут разтърква брадичката си още по-силно. Вутров. Какво? Знам. Шара го гледа втренчено. Вуханес Вутров е ходил в тъкачниците. Зигрут кимва, примижал е. Да. Но... Защо ще ходи там? Нямам представа. Но го видях. Вуханес Вутров от плът и кръв. Е... Не мина през централния вход, опита се да се вмъкне през задния, но аз го видях. Реших, че може би иска да купи тъкачниците, да натрие сол в раната на Уиклов, но не, проверих и тъкачниците все още са собственост изцяло на Уиклов и няма признаци някой да им е хвърлил око. Затова закъснях. И си сигурен. Сигурен съм. Вуханес Вутров. Ясно като бял ден. Но не изглеждаше никак добре между другото. Болнав някак. И определено не беше доволен от живота. Хрумна ми, че прилича на умиращ. Дори дрехите му не бяха обичайните. Облечен беше като някакъв монах. Всичко това обърква Шара толкова силно, че тя напълно забравя за уличката. Казваш, че Вуханес Вутров се държи като съучастник на реставраторите. Зигрут вдига ръце, сякаш да се защити. Само ти казвам какво съм видял. Вутров се промъкна в едната фабрика на Уиклов, свърши си работата, после отиде в другата фабрика. Стори ми се, че хората там го познават. Ако трябва да гадая, тази му визита не ще да е първата. Тогава защо? Защо ще ни казва за тъкачниците? Защо ще събужда подозренията ни към тях, щом самият той? Прави каквото там прави. Зигрут свива рамене. Изглеждаше болен. Мисля,
че нещо не е наред с този човек, честно. С тези си думи Зигрут потвърждава едно подозрение, което шарата и от известно време, че Вуханес Вутров не е на себе си. Действията му са прекалено необясними. Защо му е било да разкрива самоличността и пред медиите? И защо сега, след като е получил от сийпурското правителство точно каквото е искал от него, защо не говори с нея, официалния представител на Сейпур в Баликов? И защо той, чийто живот е осъкатен от колкащанското възпитание, мълви стихове от колкаща в бездните на пиянски сън? Единственият смислен отговор гласи, че Вуханес е по-раздвоен, отколкото е подозирала. Може би достатъчно раздвоен, за да става въпрос за психическо заболяване, за човек, който не знае какво прави. Нищо не можем да направим по въпроса, казва накрая Шара. Трябва да продължим с нашите си дела. Добре, казва Зигрут. Та какво казваше? Шара полага усилия да се съсредоточи. Дрехите. В тях са пришити малки талисмани. Малки медальони, гривни и метални дреболийки с символа на Колкан, нещо като монетите, но по-засукано. Следователно, тези дрехи, попаднат ли в съприкосновение с това място на уличката, предизвикват някакъв вид реакция, точно като монетите, които търкулнахме. Тоест... Шара сгъва дрехата на стегната топка, обръща се и я мята към тебеширената линия. Само дето дрехата така и не я преминава. Зигрут примигва. Топката сива вълна е изчезнала. Добре, казва Шара. Ако трябва да съм честна до край, не бях сигурна, че ще се получи. Какво? Чувствам се и някак виновна обаче. Надявам се, че тази не е била единствената дреха, която си изкрънкал от полицаите. Какво стана, мамка му? Изглежда, съм права, казва тя. Тази уличка е пострадала много сериозно при примигването, много дълбоко. И не само уличката, а самата реалност. Изступва ръце и се обръща към тебеширената линия. Това е първият пример за остатъчна реалност, наблюдаван от Великата война насам. След войната, след като божествата били убити, минало известно време, преди реалността да реши какво точно се очаква от нея, казва Шара. В даден град животът се въртял около един абсолютен принцип, в съседния град, около друг, често противоположен на първия. След смъртта на божествата, тези два района трябвало да се помирят и да решат какво е истинското им състояние. И докато този процес течал, се наблюдавала така наречената. Остатъчна реалност довършва Зигрут. Именно. Места, където правилата били в състояние на стазис, един вид висящи, нерешени. Дълбока рана в фундаменталната природа на реалността, причинена от примигването. Добре де, но как е възможно тук реалността все още да дава дефекти и никой да не го е забелязал? Може би защото тук Шара обхваща уличката с жест, остатъчната реалност се слива с общия пейзаж. Районът прилича на останалата част от Баликов, разкривен, изроден, белязан, сгради, уловени в капана на други сгради, улици, които завършват с оплетени стълби. Очевидно е, че Баликов така и не се е възстановил от примигването. И от другата страна на това, Зигрут сочи към невидимия вход и явно се чуди как да го нарече. На тази остатъчна реалност има друга реалност. Така смятам. И по-точно, има реалност, където е важно кое божество почиташ, чии символи, маркировки и белези носиш. Значи е вярно, дето казват, че под дрехите те посрещат. Още колко носиш? Дрехи имам предвид. Зигрут поглежда в раницата. 3. Дай ми най-малката.
Ще минем отвъд. Двамата се обличат, дрехата на Шара е абсурдно голяма, Зигрут едва се побира в своята. Наистина ми се ще да ги беше изпрал, казва Шара. Тази е цялата в засъхнала кръв. Сигурна ли си, че ще подейства? Пита Зигрут. Да, защото самият ти едва не си преминал. Зигрут смръщва вежди. Сериозно? Да. Когато си видял първото изчезване, онзи, дето скочил от високо в уличката. Каза, че си зърнал за миг високи тънки сгради в бяло и златно. И според мен единствената причина да ги видиш се крие в това, добавя Шара и посочва дясната му ръка, скрита в сивата ръкавица. Защото съм докоснат от пръста на Колкан, казва Зигрут. Носил си знака на божеството, затова входът е бил склонен да те пусне. Отчасти поне. Шара си слага колкаштанската качулка и пристъпва към тебеширената линия. Нека аз мина пръв, казва Зигрут. Отвъд тази черта е вражеска територия. Никой не е ходил там, освен хората, които ни нападнаха. Шара се усмихва широко. Отдавна не й се е случвало и чувството е приятно. Половината си живот чета за други реалности. Не бих отстъпила на никого шанса първа да вляза в такава, дори с цената на живота си. И пристъпва напред. Промяна няма, нищо общо с усещането, когато е пристъпила в неспоменавания склад. Всъщност, дори не е сигурна, че се е получило. Все още е в пресечката, под краката й има каменен паваш, пред нея има улица, която не изглежда по-различно от преди. Шара свежда поглед. В краката й се валя колкаштанска дреха, увързана на стегната топка. Обръща се и вижда как Зигрут се появява от нищото в средата на пресечката. Окото му примигва изпод качулката и той пита. Преминахме ли? Така ми се струва, казва Шара. Но това място не изглежда много по-различно от... Млъква по средата на изречението, загледана над рамото на Зигрут. Какво? Пита той, после се обръща да погледне на свой ред и възкликва. О! Първата ясна разлика е на лице, отвъд съседната сграда е ден. При това не какъв да е ден, а прекрасен ден, ден с безоблачно небе, толкова синьо и красиво, че да те заболи сърцето. Шара поглежда назад, там небето над сградите е мастилено, опушено. Нощното небе, което помни от преди малко. Има сериозно несъответствие дори във времето. Ала това е нищо в сравнение с другата разлика. Отвъд края на пресечката, там, където започва прекрасния ден, се издигат изполински, великолепни бели небостъргачи, обточени и увенчани с злато, облицовани с керамика с растителни елементи в сложен рисунък, надупчени от крехки на вид бели арки и декоративни прозоречни ниши, целите в стъкло и перли. Какво? Казва Зигрут. Е това? Шара, затаила дъх, изтичва на улицата и открива, че целият квартал, докъдето изтига погледът, е застроен с прекрасни бели като лилии сгради, всяка със свой собствен фриз. Стените са покрити с калиграфски елементи, наподобяващи преплетени лиани или редове писано слово. Една сграда, например, е покрита с гигантски стихове от Вуортящанската книга на копията. Мозъкът на Шара прегрява от усилието да разпознае множеството изображение. Загубата на Свети Варчек при зелената зора. Тълхавраз поправя арката по цвета. Аханас спасява слънчевото семе. О, морето да ми е на помощ! Трепери цялата. Свлича се на колене. Морето да ми на помощ! Къде сме? Пита Зигрут. Шара си спомня казаното от Свети Киври. Беше като да живееш в град, направен от листцата на цвете, в Баликов, казва тя. Но в стария Баликов. Свещения град. Мислех, че всичко това е било унищожено, казва.
казва Зигрут. Не. Изчезнало е, казва Шара. По време на примигването Баликов се е смалил значително. Цели квартали просто са изчезнали. Някаква част сигурно е била унищожена, но явно не всичко. Това, тази част от Баликов е оцеляла, отделила се от нашата реалност, но не напълно, доколкото е останала достъпна чрез входове. Прашинки танцуват, уловени в снопове слънчева светлина. Кристалните прозорци на един вътрешен двор хвърлят по улицата златни призми. Значи това се опитват да си върнат. Вдига глава да обхване с поглед небостъргач, висок половин миля и увенчан с голям златен купол. Нищо чудно. И това е само част от прежното величие на града, казва Шара. Много повече е било безвъзвратно изгубено, заедно с всички хора, които са се намирали в поразените сгради. Фонтан с формата на букет, жасмини румуни жизнерадостно. Водни кончета прелитат от цвят на цвят, зелените им очички отразяват светлината. Хиляди значи, казва Зигрут. Шара клати глава. Милиони. После се замисля. Чакай, искам да пробвам нещо. Протяга ръце напред и започва да мърмори нещо. Първите и три опита са неуспешни. Какво правиш? Пита Зигрут. Но при четвъртия опит. В ръцете й се появява стъклено кълбо, колкото ябълка. Шара се засмива доволно. Работи! Работи! Я да видя дали... Завърта кълбото така, че да улови слънчев лъч. Кълбото изведнъж грейва, свети с ярка и чиста златна светлина. Шара се засмива отново, поставя кълбото на земята и го търкулва към Зигрут. Той го спира с крак. Кълбото продължава да грее, осветява го отдолу нагоре. Чудо, казва Шара. От книгата на червения лотос на Улвос. Това чудо никога не е сработвало в... Така де, в нашия Баликов, ако можем да го наречем така. Но тук... Тук работи и още как. Защото тази реалност се подчинява на други правила. Гледай само. Търкулни кълбото към мен. Шара се навежда да го вземе. После го хвърля високо във въздуха и казва със силен глас. Спри и покажи. Светещата сфера увисва на 3 метра над главите им и окъпва улицата около тях в мека светлина. Имало е такива в целия град, вместо улично осветление. Страхотно, нали? Да. И издайнически, освен това, казва неодобрително Зигрут. Свали го, ако обичаш. Ами, май всъщност не знам как се прави това. Зигрут измърморва нещо, навежда се, взима един камък и го хвърля по кълбото. Шара извиква и прикрива с ръце главата си. Камъкът улучва право в целта, кълбото се пръсва в облак прах и лекият вятър го издухва. Е, вече знаем, че тук камъните се държат като камъни, казва Зигрут. Обикалят стария Баликов, както го е кръстила Шара, без да са сигурни какво точно търсят. Градът е изоставен, градините са голи, дворовете са празни. Но иначе всичко е чисто и бяло под жаркото слънце. Кулкаштанските дрехи ги пазят до някъде от жегата. Градът е прекрасен, но Шара е предубедена. Постоянно си мисли за теорията на Ефрем. Боговете ли са създали това място, пита се тя, или просто са построили онова, което континенталите са искали от тях? Случва се да надзърнат в пресечка или в прозорец и да видят нещо неочаквано. Вместо още бели сгради или просторна стая виждат каони, заринати в буклуци улици, пълни с намръщени континентали или канавка, която се оттича в солда, или просто гола тухлена стена. Още остатъчна реалност, казва Шара. Връзка към новия Баликов. Нашия Баликов.
Зигрут спира пред един прозорец, който гледа към кухнята на старица. Жената тък му почиства пастърва. И те не ни виждат. Ехо! Виква Шара през прозореца. Извинете, старицата си мърмори. Мразя пастърва. Боговете са ми свидетели, че мразя пастърва. Явно не ни чуват, казва Шара. Хайде! След още няколко пресечки стигат до голямо имение с бяла къща, извити като конски подкови арки, множество морави, сега тревата е полузадушена от плевели и десетки изкуствени езерца, позиционирани така, че да отразяват оформената като цвете цитадела. Кой ли изтъкнат човек е живял тук? Пита се на глас Шара. Висш жрец или някой от благословените, може би? Зигрут сочи една от арките. Някой, когато познаваме всъщност. На най-горната част на арката има релефен надпис «Къща Вотров». А тихо възкликва Шара. Трябваше да се сетя. Воханес спомена, че къщата им е изчезнала по време на примигването. Но нямах представа, че е била толкова красива. Какво имаше предвид с онова за благословените? Пита Зигрут. Благословените са хора, които са се съешавали с някоя от божествата, обяснява тя. Родените от такива съюзи деца са били герои, светци. Хора с необичайно добър късмет, митични фигури. Светът се пренареждал около тях, за да им угоди. Сеща се за един от последните текстове в дневника на Ефрем, където фигурира самотната дума – благословените. Сигурно е било хубаво да си такъв, казва Зигрут. И ти мислиш, че семейството на Вотров е било от тях? О, не, ни най-малко. Родовете на благословените са подробно документирани. Ако Вотров са били сред тях, не биха допуснали някой да забрави за това. Чакай, виж, сочи към двора, където буренаците в една от моравите са стъпкани. Някой е бил тук. При това наскоро. Зигрут отива при посоченото място и кляка да огледа следите. Много хора. Много. Мъже, струва ми се. Следите са пресни, точно както каза. Навлиза внимателно сред плевелите. Повечето са носили нещо. Нещо. Тежко. Сочи напред, към друга арка с форма на подкова, която води надолу по склона на хълм. Там са отишли. После сочи към къщата на Вотров. А оттам са дошли. Можеш ли да проследиш дирата? Той я поглежда с вдигната вежда, все едно казва, наистина ли ми задаваш такъв въпрос? Шара се чуди дали да не се разделят, но решава, че идеята не е добра. Ако се загубим, как изобщо ще излезем от тук? Ще тръгнем по дирата към мястото, където са отишли, казва тя. А ако ни остане време, ще проверим и мястото, откъдето са дошли. Крачат по бели улици, през дворове, около градини. Тишината изнервя Шара и скоро тя започва да се стряска при всеки отблясък, да съзира стрела във всяко отражение. Всички континентали заговорничат срещу нас. Изобщо не трябваше да пускам Воханес в леглото си. Защо не подскачаш? Пита Зигрут. Какво? Да подскачам ли? Мислех, обяснява той, че ще почнеш да подскачаш от вълнение, че си видяла стария Баликов. Ще търчиш като Алтава, ще скицираш това и онова. Както е правил Ефрем. Шара се замисля. Ще ми се да беше така. Ако можех, с радост бих прекарала тук остатъка от живота си. Само че тук, в Баликов, всяко парченце история има ръбчета, остри като бръснач, и колкото по-отблизо се вглеждам в тези ръбчета, толкова повече стават раните ми. Къща с форма на вулкан стърчи над румонящо поточе в легло от бели камъни. Аз пък не мисля,
че това е в природата на историята, казва Зигрут. Така ли? А какво е тогава? Това, казва той, е природата на живота. Сериозно? Доста депресираща гледна точка, ако питаш мен. Животът е пълен с красиви опасности и опасни красоти, казва Зигрут. Поглежда към небето и бяла слънчева светлина се отразява в белезите му. И те ни нараняват по начин, който ние не виждаме. Раната се разширява на вълни като водна повърхност около хвърлено камъче и докосва мигове в далечното бъдеще. Може и да е вярно. Мислим си, че се движим, че тичаме, че напираме напред. Но според мен в много отношения тъпчем на място, уловени в капана на миг, който сме преживели много отдавна. И какво да правим тогава? Той вдига рамене. Да се примирим. Вятърът запраща малка топка прахоляк в краката му, после я подгонва нататък по бялата каменна уличка. Мястото ли ти навява тези мисли? Пита Шара. Не. Зигрут клати глава. Стигнал съм до този извод много отдавна. Издут кристален прозорец на покрива на кръгла къща улавя синьото небе, разтяга го и образува съвършен лазурен мехур. Ти не си човекът, когато освободих от затвора, казва Шара. Той вдига отново рамене. Възможно е. Ти си по-мъдър от него. По-мъдър си и от мен. Мислиш ли за завръщане у дома? Зигрут спира насред крачка. Погледът му обхожда паветата с цвят на сметана. После казва: Не, не, никога. Те вече не ме познават. Много време мина. Сега те са различни хора. Като мен. И не биха искали да видят в какво съм се превърнал. Тръгват отново по следата. След кратко мълчание Шара казва: Мисля, че грешиш. Мисли каквото искаш. Дирата сякаш няма край. Не биха могли да вкарат коли тук, размишлява на глас Шара. Остатъчната реалност не би го позволила, защото автомобилите не са съществували по онова време. Поне един-два коня да бяха вкарали. И да ни ги оставят. Виж, това би било невиждан къс. Шара млъква рязко и спира, загледана в една висока закръглена сграда вляво. Какво? Пита Зигрут. Шара плъзга поглед по стените и прозорците с форма на осмоъгълна звезда и виолетово стъкло. Сега пък какво? Пита отново Зигрут. Шара е спряла погледа си на фасадата и на надписа в горната й част, съкратен цитат от Юкощава. Онези, що треперят от страх, изправени пред избор или възможност, защо да ги допускам в сянката си. Чела съм за това място. Измърморва тя под нос. Аз пък мислех, че си чела за всяка сграда в този град. Не. Не, четох за това място. Съвсем наскоро. Тръгва напред и докосва белите стени. Спомня си откъса от дневника на Ефрем, където професорът цитира писмо на сейпурски войник за смъртта на Юков. Последвахме каджа до едно място в града. Храм в бяло и сребърно, стените му приличаха на звездно небе, имаше много лилаво стъкло. Не виждах Бога в храма и се разтревожих, че може да е капан, но нашият генерал не беше притеснен, зареди своето черно олово в ръчното си оръдие и влезе. Шара е затаила дъх. Тръгва към вратата на храма, боядисано в бяло дърво с резба, наподобяваща звезди и животинска козина, и я отваря. От другата страна на вратата има голям празен двор. Стените са високи и затварят ярко синьото небе като в рамка. В центъра на двора има пресъхнал фонтан с четири малки пейки около връст. Шара тръгва бавно към пейките. Докосва и тях, сякаш да се увери, че наистина са там. Тук ли е присядал Богът? Мисли си. Дали прадядо ми е седнал до него или е останал прав, надвиснал над Юков?
сяда бавно на една от пейките. Дървото изкърцва тихо. Наистина ли това е мястото, където е загинал Юков? Наистина ли съм го открила? Така изглежда. Струва и се нереално, че го вижда с очите си. Това място, уловено в капана на фрагмент от реалност, отдавна откъсната от истинския свят. И в същото време знае, че това е съвсем възможно. Периодът след примигването е бил период на пълен хаос. Фрагменти от реалности се появявали и изчезвали на случайен принцип. Поглежда надясно. Ниска галерия обикаля двора, бели дървени колони поддържат тежки квадратни покриви. В една от колоните има малка черна дупка. На височината на рамото ти, ако си седнал. Ако си седнал и държиш, да речем, пистолет, насочен към нечия глава. Шара отива при колоната, обзема я обезпокоителното усещане, че в дупката има нещо и той я наблюдава. Сякаш дупчицата й казва: «Чаках те тук толкова дълго». «Зигрут», казва тя прегракнало. «Дай ми ножа си». Той поставя в шепата и дръжката на своя тежък черен нож. Шара си поема дъх и забива острието в дупката. Чува се звън. Ножът е опрял в нещо метално. Шара разширява дупката, стърже дървото с ножа да разхлаби хватката му около металния предмет. Нещо малко и черно пада на земята. Шара се навежда да го вземе. Парченце тъмен, почти черен метал, сплескано там, където е срещнало дървото на колоната, голямо колкото едра смокиня. Шара го обръща насам натам в шепата си, преценява тежеста му. Юков трябва да е мъртъв, мисли си. Така трябва да е. Иначе това не би било тук. Какво е това? Пита Зигрут. Това малко нещо, тихо казва Шара, е нещото, съборило боговете. Продължават подирята, която свръща и завива по широки и тесни улици. И накрая най-неочаквано свършва в центъра на нечия госна. Къде са седянали? Пита Зигрут. Следите от стъпки свършват тук. Шара коленичи да огледа пода, но не вижда нищо особено. Така и не разбрах как го правиш това с проследяването. Къде, казваш, свършват следите от стъпки? Зигрут и посочва едно място леко встрани от центъра на стаята. Друга остатъчна реалност, предполагам, казва Шара. Силно ограничена и недоловима, освен ако не знаеш къде точно да я търсиш. И ти мислиш, че можем да се върнем през това място? Мисля, че нашата реалност, истинската реалност, не отказва преход никому. За разлика от тази. Въпросът е къде ще се озовем, ако минем от тук. Мисля, че ще е разумно този път аз да мина пръв, казва Зигрут. Знаем, че враговете ни са някъде там и правят нещо. Глупаво ще е да минеш първа. Съгласна ли си? Съгласна съм. Зигрут пристъпва към посоченото място. Изчезва постепенно, първо краката му се стапят в нищото, после хълбоците и раменете, но всичко се случва толкова бързо, че Шара не знае дали да вярва на очите си. Чака. После, за награда, главата и ръката на Зигрут се появяват от нищото. Той махва да го последва, после слага пръст на устните си в знак да мълчи. Шара мобилизира куража си и тръгва. При предишното преминаване промените са били едва доловими, но този път промяната е рязка и пълна. Белият град изчезва, заменен от синкаво лилаво предутринно небе, оградено в рамката на скалисти планински възвишения. Ниски чворести дървета се издигат от песъчливата почва, свели клони обратно към земята. Е, казва Зигрут, някаква идея къде сме? Шара мисли трескаво. Не сме в Баликов, това поне е сигурно. Интересно. Изглежда, няма фиксирана географска връзка между стария Баликов и истинския Баликов.
Зигрут прави нетърпелив жест, един вид кара и по същество. Мисля, че сме близо до Юкощан. Шара се протяга, хваща една клонка и разглежда листата. Така мисля. Този вид хвойна расте само около Юкощан. Използвали са плодчетата и да ароматизират местното вино. Значи ли това, че по някакъв начин Юкощан е замесен в тази история? Нямам представа, казва тя. Обръща се да огледа мястото, през което са преминали. То носи дребни белези от примигването. Пясъкът е стопен, а повечето дървета са разкривени, мутирали сякаш, но извън това по нищо не личи, че е място на остатъчна реалност. Шара отчупва клонка от едно дърво наблизо, обелва ивица от кората. Сърцевината е ярко-зелена. После забожда клонката в земята. Да показва откъде сме влезли, обяснява на Зигрут. Хайде, води! Дирата минава през една долина, после се изкачва все по-нагоре по склоновете, стига до едно било и. Залегни, прошепва Зигрут. Залегни! Стисва я за раменете и я поваля на меката песъчлива почва. Шара лежи неподвижно и се ослушва. И тогава ги чува гласове, трясък на чукове. Зигрут надниква през ниските храсти. Видяха ли ни? Шепне Шара. Той клати глава. Не. Но това, което аз виждам, е много странно. Може ли да погледна? Да. Мисля, че да, казва той. Те са доста далеч в долината долу. И са много заети. Шара надига глава и изпълзява до място, откъдето може да види. В цялата долина горят огньове, сякаш хората там се готвят за работа и през нощта. Но върху какво точно работят не е ясно. Виждат се 6 дълги и широки силуета от лъскав метал, които в първия момент Шара оприличава на изполински обувки, заострени отпред и четвъртити отзад, като на лъмите, които се носят във Вуортящан, само че в гигантските метални обувки има врати и прозорци, стълби и капандури. А в средата има нещо, което прилича на мачта, но без платно. Приличат на... казва Шара. На кораби, довършва Зигрут. Лодки. Гигантски лодки от метал, без море и без платна. Шара присвива очи да различи по-ясно хората, които притичват около корабите, завиват винтове, заваряват метални листове. Всички работници са облечени в традиционни колкащански дрехи. Определено са реставратори. Мърмори тя. Но защо им е да строят метални лодки тук, насред сушата? Има стотици мили до океана, по дяволите. Сигурно за това им е трябвала стоманата. Не им е голяма флотилията, казва с известно пренебрежение Зигрут. Само 6 кораба. Ако намерението им е да отплават, няма да стигнат далеч. Шара мисли трескаво. Почти по 1000 кг стомана на месец за малко повече от година. Не можеш да построиш много кораби с това. Но не виждам за какво друго би могла да им трябва стоманата. И после какво? Не знам. Може би са открили в склада нещо, което да им създаде океан при нужда. 8 мъже тикат нещо по рампа, водеща към търбуха на една от металните лодки. Въпреки оскъдната светлина, сърцето на Шара спира при вида му и тя възкликва. Ох, оръдие, казва Зигрут. Да, казва тя. 153 милиметрово. Виждала съм такива само на сейпурски бойни кораби. Насочва погледа си към уредените капаци в корпуса на другите кораби. Изглежда, имат или най-малкото планират да имат 36 уръдия, проклети да са. И какво ще правят с тях? Ще обстрелват хълмовете? Ще воюват с катериците? Не знам, казва Шара. Ти ще трябва да разбереш. Пауза. Какво?
казва Зигрут. Аз се връщам в Баликов. Шара поглежда през рамо и сърцето й трепва, защото истинският Баликов не е тук. В истинския Баликов да предупредя Малагеш. Но не можем да оставим реставраторите тук да правят. Ами, каквото там смятат да правят. Значи планът ти е да ме оставиш тук, за да се бия с 6 метални кораба, натъпкани с урадия. Искам да ги наблюдаваш. Крутувай, освен ако те не направят нещо. А ако се наложи аз да направя нещо, то ще е. Ако можеш, внедри се сред тях. Имаш достатъчно опит. Ако се върна бързо в Баликов, до няколко дни ще докарам тук малка армия. Дни? Няколко. Шара го стисва за рамото, пожелава му късмет и поема спълзене обратно по склона. Обратният път през белия град на стария Баликов е тежък и странен. Шара упорито се опитва да насочи мислите си към множеството мистерии, които са се струпали на главата й, закотвени на сушата кораби, които се готвят за инвазия. Вуханес, който си сътрудничи с Уиклов и вероятно помага на реставраторите да влизат и излизат от стария Баликов, ала мислите и също толкова упорито се връщат към малката метална бучка в джоба й, която подскача при всяка нейна крачка. Имам в джоба си нещо, което е вкусило кръвта на божествата. Чак сега осъзнава, че това й дава огромно технологично предимство. Каквото и да са намислили Уиклов, Вуханес и реставраторите, никой от тях не подозира, че тя държи в ръцете си парченце, макар и миниатюрно, от оръжието на каджа. Но как да използва нещо, голямо колкото стъклено топче за игра, когато се връща в Баликов, истинския, настоящия Баликов, смъква моментално колкащанската одежда и отива право в работилницата на един ковач. С какво да ви помогна? Човекът се сепва, осъзнал, че пред него стои прочутата повелителка на Орав. Искам да ми направите нещо. Бърза да каже Шара, преди ковачът да е засипал с коментари. О, разбира се. Какво нещо? Шара поставя на тезгяха малкото парче метал. Връх на стрела, казва тя. Или малък нож. Добре, но... Кое бихте предпочели? Стрела или нож? Най-добре да е нещо, което може да служи и за двете. Искам да е възможно най-универсално. Човекът взема топчето черен метал. И какво ще ловувате, ако мога да попитам? Шара казва с усмивка. Каквото ми падне. Геде Комей до губ щаб 512. Извънредна ситуация точка. Реставратори планират мащабно нападение точка. Молба за преместване и подсилване на всички войски в Баликов точка. Сейпус 512, град Губ, Малагеш до Сейпус 512, да не си се побъркала точка. Изобщо не трябва да разследваш това точка. Дай подробности точка. Губщаб 512, Геде Комей до Губщаб 512, не мога да дам подробности точка. Не от несигурност точка. Заради дължина на текст точка. Въпрос за юрисдикция без значение поради степен на заплаха точка. Моля, мобилизирай войската незабавно точка. Сейпус 512, град Губ, Малагеш до Сейпус 512, моля бъди по-точна за степента на заплаха точка. Някакви подробности поне точка. Преместване 500 войници в градски район не е като преместването на каруца с картофи точка. Губщаб 512, Геде Комей до Губщаб 512. Потвърдено реставратори имат над 30 153 ММ урадия, обикновено на въоръжение в бойния флот на Сейпур точка. Мишената неизвестна точка. Сейпус 512, град Губ, Малагеш до Сейпус 512, ако ти угодя, ще поемеш ли удара точка? И какво ще стане с моя джаврат точка?
Губщаб 512. ГД Комей до Губщаб 512. Ако военната реакция закъснее, може и да няма министерство, което да удари по нас точка. За Джаврат да не говорим точка.